На мен ми е интересно. Ще ти задам много директен въпрос. Задай ми всичките въпроси. Кога разбра, че си гей? Много мъже. Много мъже не осъзнават тяхната сексуална ориентация. Дървила ти се патката от... Буквално съм... О, господи, какви са тези фрази? О, аз като гледам, примерно, порно, от време на време гледам мъжа и ме кефи. Това не значи, че е гей. Това е всеки подкаст. Ставането сто пъти. Аз мога да го посъветвам да стимулира повече простатата си, но не съм сигурен, че ще... ще приеме. Не знам как ще го приеме. Мога да му дам насоки. Това може ли да го вкарам в трейлър? Аз не мога да те спра. Никога не съм пил през метална сламка, съвсем сериозно. Аз съм ти първия. Да. Така е. Ти е... Сещате си. Отвори мене това, както се казва. Чакай така. Почваме. Виждаш се добре и ти. Само е страна. Бе да ме има, бе. Ако ме няма, служи като надпис Борката и той е тук. Е така една строгичка. Борката и той е тук, да се мърда там нещо. Добре. Добре дошли в най-добрия подкаст на България. С вас е Ян. Здравейте от мен, готини хора. Аз съм Борис Мадолев. Днес на гости ни е Диди. Това съм аз, здравейте на всички. По-известен като Хикен Штикен, нали така го правилно ли го казвам? Правилно го казваш. Добре. Можеш ли да се представиш в няколко думи, тъй като наистина ми е доста трудно да те представя. В смисъл имаш най-различни образи и не знам точно на къде да тръгна, за да те представя по най-добрият начин. Добре, хората с това, което ме познават предимно, е канала ми. Канала ми е Хикен Штикен, в него правя забавни видеа от 10 години. Добре. Реално с Диди се познаваме от едно събиране на Пакта, което бяха организирали, мисля, тогава... Да. Какво правихме тогава? Играхме на игри. На игри? Те имаха игра, която правяха за техния канал, която в случая контентъри излизаха един срещу друг. Ако не се лъжа, беше нещо за първи път чувам думата контентъри. Контентъри? Ние не ютубъри, ние сме контентъри, ние правим съдържание. Ами... Това е човек от старото поколение. Аз съм кажа... стар контентър! Те не ли така говорят? Общо, еми, да, не е защо. Гордостта на мама си. Моля? Гордостта на мама си. Ами, надявам се... Мама контентър! Надявам се вече да съм гордостта на мама, защото преди не бях. Преди бях черната овца на мама, въпреки че съм единствено дете. Но... Еми, сейм, това е, за съжаление, трябва да си малко... Стига си пушил, правиш ми дим, какъв е тоя професионализъм? Това първият човек, който се оплаква в нашето студио, как може такива работи? Ами, може би, защото хората не са били искрени с теб. По-добре. Продължайте да не бъдете искрени. Защото това е срамота, мисля, че идвам в някакъв подкаст, където хората са професионалисти. Аз виждате ли, че не пуша. Добре, както и да е. Искахте по-скандален подкаст, ето го хора. Нали казахте, че последните подкасти са скучни, затова реших да извикам Диди. Защото знам, че ще се получи много готин подкаст, въпреки че ми прави забележки тук. Асоциираме Диди със скандал. Аз не съм скандален човек. Аз съм изненадващо скучен в личния си живот и обичам баланс, спокойствието и това да съм уравновесен. Това е нещо, което хората не предполагат за мен в... живота ми, защото повечето хора виждат, нали, една такава малко по-засилена персона в канала ми, която е малка част от моя характер. И следователно, често се случва хората да очакват нещо на живо от мен, което не съществува 99% от времето. Клиповете ми са нещо, което ми е адски забавно да правя, но това са, да кажем, 4-те часа в месеца, в които просто искам да се лигавя и да правя нещо супер забавно и нелепо. А през останалото време се занимавам с бизнес, плащам си данъците, ходя за осигуровки. Трябва да си пъта гражданската, трябва да се занесе еди какво си някъде. И нали, хората не осъзнават, че всичките те неща се вършат, когато един човек е отговорен и знае какво иска да постигне. Да, и реално ти по този начин, по който се държиш, нали, в самите видеа, това си е доста изморително, да си нон-стоп така. Определено доста изморително и все пак това е... монтирани 4 часа, сбити в 15 минутно видео. В смисъл това се подбират, нали, моменти, в които всичко изглежда много-много динамично. Да. Но то всъщност, когато се снима, не е съвсем така. Други веднъж, добре, съжалявам, че отнемам.
Ти си госта. Имаш пълната свобода. Ние можем да не кажем абсолютно нищо днес, не се притеснявайте. Преди няколко години едно момиче ми беше написало: ей, какво толкова, защо толкова се оплакваш, че ти е трудно да си правиш видеята, като просто заставаш пред камерата и си говориш с някой или с себе си. И после го монтираш и нали какво е трудното. И аз реших да съм много кисела кифла и казах: така ли, добре дошла си да дойдеш с свои приятели в моето студио, докато аз снимам с нали, моя асистент, защото аз имам асистент, не ми се кажите. Ние също си имаме. И покани ги, те бяха три момичета дойдоха, бяха много мили и любезни. И те не осъзнаха, че едно мое видео, тогавашното, го снимах 7 часа и половина. И те искаха да си тръгнат. И асистентът ми просто разбира моята душевност и казва: никъде няма ходите, докато не свършиме със снимките. И те: окей. И след това, мисля, че беше 3 сутринта, когато приключихме със снимането, и те казва: ние сме изморени, не очаквахме. И аз: а вие просто седяхте на един диван, на топло, и просто си цъкахте в телефоните, докато аз разказвам смешки. И сега аз имам още 16 часа монтаж. И това момиче, мисля, че беше стъписано от огромното количество материал и работа, която трябва да се свърши за едно мое глупово видео, което някой ще каже: тъпи гледовете. Да, между другото, хората въобще нямат абсолютно никаква представа за какво става въпрос. Когато си стар контентър, знаеш каква е цената на това да направиш някакво съдържание, дори то да е някаква едноминутка, която да е за някой подкаст, дали да е за YouTube канал, дали да е дейли видео или просто искаш да направиш някоя стори за Instagram. Всичкото това нещо отнема някакви усилия. Всичко отнема труд и енергия и да имаш мотивация и желание да кажеш нещо и да създадеш нещо. И мозъкът ти работи на много различна частота. В смисъл, когато трябва да мислиш точно е така контент, някакви заглавия, как точно да привлечеш самото внимание, нали, на самия човек, как да му задържиш вниманието по време на цялото видео. Това са неща, които са супер трудни по принцип. Точно така. И често съм критикуван заради това, че моето съдържание е леко и лигаво и натруфено и мяу-мяу. Но това е съдържанието, което мен искрено ме радва да правя. А ако направя клип приключване на годината на моята фирма и работя 8 часа с счетоводителя ми, за да оправим цялото счетоводство, мисля, че никой няма да гледа това видео, защото е скучно. Може, no one cares. Счетоводителите може и да... 8 часа. Има война в коментарите. Той не сложи ДДС-то по правилния начин. Той използва електронен път. Ние, между другото, това го имаме като... Не като идея, като виждаме, смятам, че всеки човек, с каквото и да се занимава, ако снима това, с което се занимава, хората, които се занимават с това нещо, ще го гледат. Ако си рибар, имаме такъв пример, страхотен даже в пакта. Нали, човек, който се занимава с хобби риболов, след това прави уникален канал. Да, Twitch Fishing. Twitch Fishing, точно така, да. Twitch Fishing. Дори съм казал, защото съм спорил с един мой приятел Наско, който работи в един завод. Говоря за металургия. Почни да снимаш това, което работиш. Хората, които го работят, ще искат да го гледат. Едни ще искат да видят какво правиш, други ще искат да те хейтят на това, което правиш. Но със сигурност ще имаш аудитория, която ще се интересува от тези неща. Е, да, обаче, когато хората видят в канала ми, който е пълен с розови неща, видят видео, работя с счетоводителя ми и е толкова рязък контраста в съдържанието, тогава би могло да се превърне в някакъв конфликт, че ние сме дошли тук за това, а ти ни предлагаш онова. А няма да направя хикенщикен акаунтинг. Защото просто това не си ти. В смисъл, ти не си мислиш за това по цял ден, в крайна сметка. Ако трябва да съм честен, от всичките неща, с които се занимавам, това, което най-много ми източва енергията и силите, е счетоводството. Много е скапано. Не ме интересува, не искам да се занимавам с това нещо, изсипвам всичките документи, виждам, че на счетоводителя му се изправя косата, защото моите документи са ето така. И добре, че е той, защото иначе нямаше да имам бизнес. Еми то, мисля, че при повечето хора е така. И при нас е абсолютно също. И нашата счетоводителка така ни казва: спокойно, всички са така, не се притеснявайте. Да. Просто при мен енергията тече е много по-леко, когато се занимавам с неща, които искрено ми носят удоволствие. И тези неща, които искрено ми носят удоволствие, са
хайде да заснемаме нещо и да се смееме, и хайде да измисляме смешки, и хайде да мотивираме хората да се чувстват комфортно в кожата. Много бърза реклама, хора. Както знаете, имаме Patreon. Ако искате да ни подкрепите, ако искате да продължаваме да каним готини хора като Диди, може да отидете там да ни подкрепите. Също така в този Patreon има най-различни подкасти, които вече сме записали заедно с нашите гости. Първите подкасти заедно с Георги Шишков, където говорим за взаимоотношенията между мъжете и жените. Също така, Борка, кажи какви услуги предлагаме в Strong & Shredded. Може да дойдете и на нашия канал Strong & Shredded, както и да посетите сайта ми strongandshredded.bg, където работим с хора, изпълняваме тяхните фитнес цели и желания, разгледайте новите ни трансформации и си букнете един разговор с мен, ако искате да променим визията ви и менталитета. За секси бич. Точно така. Това беше от тази реклама, хора. Продължаваме с подкаста. Можете си и хайде да отидем на гей парада, хайде да направим ето тази реч в ето това училище, хайде да направим готини продукти, които ги няма никъде на пазара. И това нещо мога да го правя 20 часа на ден, да спя 4 часа и да се събудя абсолютно освежен. 15 минути мога да прекарам с счетоводителя ми и да имам нужда от кома, за да мога да се възстановя от ужаса, който преживявам. Когато ме питат някакви неща за осигуровки и за пенсионните и за не знам си какво си. Изобщо ме интересува. Абсолютно не ме интересува. Не искам да го мисля, не искам да се занимавам с това нещо, но е част от бизнеса и трябва да се мине през него. Да, трябва да си мъж. А ти и аз искам да те попитам нещо. Значи трябва да си мъж. Извинявай, че ти прекъсвам. Няма нещо. Значи трябва да си мъж. Жените трябва да сте мъже. Не, добре. Може би за мъжката енергия, махай. Ще говорим с теб, но да. Ти ме тригърваш. Да, знам. аз съм тригървен. Нека... Предположи какъв е пола ми. Не предполагай какъв е пола. Аз знам какъв е пола. Откъде знаеш? Аз не знам понякога. Вау. Добре, Диди, искам да започнем малко по от начало с теб, защото хората вече те познават в крайна сметка от това, което им показваш. Нали, не те познават в пълната ти светлина, но до там също ще стигнем. На мен ми е интересно откъде си. От София ли си по принцип? От София съм, да. Ти си от София, добре. Каза, че си на 31 години. Кога реши, че искаш да започнеш да се занимаваш с ютубърство? И какво те накара да го направиш? Тоест, даже не с ютубърство, но ти започна в V-Box. Там бяха шницелите. Аз много добре си го спомням това. Гледал съм V-Box. Времето от преди Христа. Времето от преди Христа. Какво те ръка да се покажеш? Мисля, че в момента, в който открих YouTube и изобщо ютубърската вселена, беше когато учих в Нью-Йорк висшето си образование. Една приятелка от университета каза: "Ей, ти си забавен човек и си артистичен и искаш ли да видиш примерно този в YouTube", които бяха, мисля, че трима човека се занимаваха с YouTube 2008 примерно. И аз бях абсолютно шокиран, че някой прави нескопосени и глупави видеа и хората се радват, защото просто е забавно и не е по телевизията, където е минало филтри, фокус групи и целият този процес за подбиране на съдържание и просто ми беше много готино. И мисля, че още от 2008 година ми беше вълнуващо да разказвам смешки в интернет, но тогава изобщо не се чувствах комфортно в кожата си, не се чувствах готов и имах някакви болни амбиции да се занимавам с музика. Plot twist, за да се занимаваш с музика, всъщност трябва да знаеш какво е музика и да си певец, значи, че трябва да можеш да пееш. Това не го знаех. Хиляди левове по-късно го научих. Оказва се, че за да те поканят на участие, ти трябва да изпееш песента си, аз не можех. Защото нямаш песен. Моля... Не може да пее човек. Не, има песни, има песни. Ето, кой е истинския фен? Има песни, да. Занимавах се наистина с музика, имах няколко сингъла, които пуснах. Снимах клипове и може би когато снимах клиповете осъзнах, че ми е много готино да съм пред камера и да правя каквото правя. И добре, че тогава работех с готини режисьори, които ми казваха: "Добре, сега тук е кадър, където просто трябва да танцуваш и трябва да дави лудост." Да. Достатъчно ми е да кажеш: "Дай ми лудост", камерата работи и принцеса Дива започва да се раздава като чалга певица на концерт. Аз обичам. И беше готино. И след това, когато исках да започна канала ми, дълго време обмислях каква да е концепцията, защото аз обичам да съм подготвен и обичам, когато нещата имат някаква организация, а не съвсем своеволно. Знаех, че още 2011, мисля, че когато започнах да правя канала ми,
Знаех, че искам да се казва по начин, по който думата не съществува. Знаех, че като някой напише хикен-щикен, да излиза само едно, mm-hmm. това да съм аз. Знаех, че искам да се занимавам с социални мрежи, следователно всичките ми линкове да са Instagram наклона черта хикен-щикен, YouTube наклона черта хикен-щикен, Facebook наклона черта хикен-щикен. Всичко да бъде унифицирано под един бранд. Mm-hmm. Просто исках да е подготвено. Защото ако беше DDTV, най-вероятно има много хора, които са си кръстили така канала или по сходен начин са им каналите и не ми хареса идеята да е TV, защото то не е телевизия. Mm-hmm. Или травестит. Защото TV понякога е съкръщение за травестит. Ето научите на нещо. А хикен-щикен откъде идва точно? Мен ми е много интересно. В моята глава хикен-щикен означава леле-мале. Не на немски, въпреки че звучи като... Тома ще е това. Направо и си ми идва някакво. Просто нещо, което ти сам си го измислил, така ли някаква... Мисля, че прекарах около една минута, седейки в Google и чудейки се какво да измисля, за да проверя дали съществува. Буквално това беше първото, което ми дойде. Хикен-щикен, първото нещо, което ти дойде. Да. И затова е написано и по нелеп начин, защото ако го смятаме като немска дума, не се пише като немска дума, се пише с едно, пишеш на шльокавица mm-hmm. в Skype 2006-та. Но е това, което е. Все още не мога да преценя дали са две думи или една. Все още не мога да преценя дали хикен е първото, има щикен е фамилното. Но просто е забавна дума и аз я превреждам като леле-мале. Откъде имаш тази артистичност? Как е протекло детството ти като цяло? Можеш ли да кажеш някакви думи, неща за него? Детството ми... Позитивно ли е било или пък може би не е било чак толкова позитивно? Как го оценяваш? Като 31 годишен мъж го оценявам като позитивно, защото вие често говорите за нещата, които сме научили mm-hmm. и за това, което дори да сме преживяли нещо негативно, то ни е научило на разни неща. Бих казал, че детството ми беше сравнително самотно. Аз бях много извънземно дете. Аз се радвах на неща, които никой не разбираше. Mm-hmm. И нямах приятели, нямах компания, с която да се движиме. Аз бях доста самотно дете в училище. Никой не схващаше това, което ми е забавно и интересно. Никой mm-hmm. не искаше да дружи с мен. От 5 годишен започнах да уча в училище. И от 5 годишен започнах да пътувам в чужбина, защото ранните 90 години в България бяха едно особено време и двамата най-вероятно помните, че нали, справедливостта се раздаваше не от закона. Mm-hmm. И по стечение на обстоятелствата така се развиха нещата, че родителите ми имаха възможност някаква да ме изпратят в Англия. Това е тема за не подкаст. Защо? Защото просто имаше много грозни неща, които се случваха като заплахи за живота ми, заплахи за увеличане, заплахи за ще ви намерим и ще ви убием. Това в България става въпрос, да. Някакви хора са го правили това и нещо. Когато родителите ти? И към мен. И към теб. Аз съм причина? Фафалача на 5 години. И това явно е свързано нещо с бизнес, за съжаление. Да, така е. И родители ми казаха, къде е най-далечното място, където можем да го изпратиме и все пак да е в Европа. И това беше Англия. На 5 заминах да уча в Англия. И можех да уча в България и в Англия едновременно. Което означаваше, че постоянно бях по самолетите. Не знам вие дали сте пътували 90-те години в чужбина, но е отвратително гнусен процесът с ваденето на документи, на паспорти, на не знам си какво си. Молиш се по министерствата да те пуснат и си като човек, който търси милостиня, независимо, че си плащаш тези документи. Това е шок и травма. Нали, дете на 5, да види майка си как реве на летището и го оставя на някаква стюардеса. Не беше най-приятното нещо и особено да отидеш на 5 в чужбина, където аз мисля, че не знаех повече от 3 думи на английски. Mm-hmm. Следователно автоматично аз съм детето, което е изолирано в ъгъла, защото никой не може да комуникира с него. Mm-hmm. Децата в Англия бяха... Скапани? Недобронамерени. Може би малка дума. Чуди се коя е правилната дума, но определено дръпнати от различни хора. Не намерих приятелства там. След това започнах да уча в Унгария, в Гърция, в Германия, в Малта, в
Ти си обиколил половината свят. Ами, да, имаше нещо такова, което тези пътувания ме научиха на това, че трябва да съм си самодостатъчен, заради това, че няма кой да дойде, няма кой да те спаси, няма на кой да звъннеш, а на колкото и до години да си, оправиш се. Няма начин. Гладен ли си? Или ще седиш гладен, или трябва да си намериш храна от някъде. Имаш пари, нямаш пари, няма никакво значение, защото няма кой да дойде. Mm-hmm. Айде сега, нали, може някой ти прати пари по PayPal, mm-hmm. по Cash App или по, нали, по какъвто и да е начин. Нали, много по-лесно се случва. Сега имаме интернет. Тогава нямаше интернет. Нямаше мобилни телефони. Помня, че... Mm-hmm. Можеш карти да се обаждаш. Първият телефон, който получих, може би са бил на 8 или на 9, което осъзнавам, че дори в днешно време да дадеш телефон на 8 годишно дете е нелепо, но аз пътувах в чужбина и това беше единствения начин да комуникираме с родителите ми. И, например, тези неща ме накараха да се чувствам доста самотен и да осъзная от малък, че когато пътувам и някой се държи зле с мен и когато не мога да намеря приятелства, това не е проблем. Защото след няколко месеца няма да ги видя никога повече. Mm-hmm. Следователно, бързо свикнах с идеята, че няма нужда да се старая за социалните си контакти. И след като завърших и гимназия и заминах да уча в Ню Йорк, мисля, че по сходен начин ми беше менталитета за това, че няма нужда да се старая да се опознавам. Не искам да участвам в клубове на това общество и онова общество, защото няма смисъл да искрено не виждах смисъл. Mm-hmm. След като се върнах от университета, това беше време, в което бях на много бързи обороти, трябваше да уча скорострелно социални науки, хуманитарни науки, психология и социология. Uh-huh. А това бързо консумиране на приятелските връзки остана ли в университета, защото ти те пак там в Нью-Йорк си остана? Нямаше бързи приятелски връзки, нямаше никакви връзки. Никакви връзки? Имаше хора, с които сме имали приятелски отношения, като приятелски сме били настроени един към друг, но определено не е било приятелско. И не е било консумиране, защото аз често бях човека, който... Хората по-скоро идваха за помощ при мен, защото аз бях много изпълнителен като ученик. И винаги се случвало да им дам лекции, записки, или този учебник, или някакви съвети за ученето, или този професор, нали, какво да направим с него. Но никога не съм търсил аз помощ, което се опитвам последните 10 години да го променя и да искам помощ от приятели и близки. Но това определено ме научи да се пържа в собствен сос за много неща, които правя. Много ми хареса думата самодостатъчен. Тук често я използваме и смятам, аз лично поне за себе си, че това е нещо много важно за човек. За да може да се развива самодостатъчен и да се обичаш. Съгласен съм с теб, но ето тук идваше конфликта, с който аз страдах много. Върнах се, мисля, че 2010 година в България, в сериозна депресия. Имах така малко емоционални и душевни проблеми. Когато си на много бързи обороти от училище и университет и завършиш и спреш и се осъзнаеш, че няма какво да правиш. Това беше времето, в което финансовата световна криза беше доста така заляла българския свят. И нямах работа, нямаше какво да уча и буквално седях си вкъщи и нямаше какво друго да правя, освен да спя и да лежа, от което имах нужда физически, но не се чувствах комфортно в кожата си по никакъв начин. Това беше момент, в който осъзнах, че аз не бях ходил на кино, аз не съм ходил на дискотека, аз не съм бил на гости при приятел, аз не съм оставал никога да спя при някой приятел и да гледаме детски и да играем на монополи. Много от нещата, които голяма част от децата са преживяли, аз никога не бях ги преживял. И когато го съзнаваш на 20, е някакво, о, вау, какво прави до сега? А, да, учих 15 езика и обиколих половината свят. Нали, от една страна получаваш това, обаче от друга страна, опала, ние изпуснахме доста. И беше мрачно време в живота ми, в което минаваха ми грозни мисли през главата да прекратя живота си. И това беше и времето, в което чувствата, които изпитвах вътрешно, бяха толкова мрачни и грозни, че трябваше да създам персонаж, който да е еднакво позитивен, колкото негативно се чувствах. И мисля, че от тази гледна точка Хикенщикен промени много неща в живота ми, че когато рева и лежа по цял ден,
може би за тези 2 часа, в които снимам глупавото си видео за някоя чалга певица, ще са 2 часа, в които аз ще се смея дори на сила и използвах метода fake it till you make it. Mm-hmm. И ще се заблуждавам месеци наред, ще се усмихвам и че всичко ми е наред и ще заблуждавам хората, че съм много щастлив. И до момента, в който няколко месеца по-късно хората започнаха да схващат това, което правя, хората започнаха да ме разпознават по улицата, което беше много изненадващо, защото 1000 гледания по това време бяха като 100 000 в днешно. Беше различно и беше странно и беше нещо, което не бях изпитвал до сега. Имам няколко познанства от това време, които ми казват, че когато сме се запознали, аз не съм знаел как да се държа, което е било истина, защото аз не съм знаел как да се държа с хора, които съм разбирал, че вау, този човек, ако искам да присъства в живота ми, аз не мога да замина след един месец за Китай. Да. Аз трябва да съм тук. Трябва да изградиш някакви отношения с него по-дълбоки. Беше ужасяващо за мен да се запознавам с нови хора и да комуникирам с тях. И разбирам, че много голяма част от грешките, които съм правил социално, са били от това, че просто не съм имал никакъв опит с хората и с приятелства. Просто не съм минавал по този начин с хората. И всъщност последните 10 години бяха насочени към това, добре, хайде да се научим как да се държим с хората, какво харесват хората и какво искам да правя с тях и какво не искам да правя с тях. И мисля, че това лесно показваше къде са ми границите, защото аз малко като аутист казвам нещата директно, каквото ми щукне в главата, предпочитам да го кажа и след това да си извиня, ако нараня чувствата на някой, а не да хъката мъката да забитая. Много по-добре според мен. Смятам, че съм достатъчно любезен, дипломатичен и възпитан, за да знам да не обиждам директно хората, защото никой не заслужава това. Но все пак, когато това се случи, дори неволно, предпочитам да се извиня. Определено, когато някой каже, че това нещо ме е наранило, първата ми мисъл е, о, добре, нека да го оправим. Мозъка ми винаги е в, нали, режим, дай да оправим всичко, дай да оправим всичко. Да, да, да. И това беше previously my life. Питаше какво е мъжка постъпка. Е, това е мъжка да, постъпка. Това е мъжка. Това е, когато нараниш някой да излезеш да се извиниш, когато направиш нещо лайняно да излезеш и да кажеш, пичува, усрах се, съжалявам. Това е мъжка постъпка. Това е мъжка енергия. Така че, ти видно го имаш. Нищо, че наклонността до някаква степен може би е... Окей. До някаква степен. Толкова много нива грешно. Толкова много нива грешно. Добре, на мен ми е интересно. Ще ти задам много директен въпрос. Задай ми всичките въпроси. Кога разбра, че си гей? Може би съм бил на 5. На 5 години? Може би и по-рано, но не съм знаел точно какво представлява това. Защото, когато... Добре. И как се изрази това в тебе на 5 години? Трудно е да обясня нещо, което го приемаш за инстинкт и част от характера ти. Примерно, ти се раждаш и знаеш, че си момче. И не осъзнаваш момичетата какво име да са момичета. Смисъл, ти знаеш какво е да си момче. По същия начин осъзнаваш нещо, обаче не разбираш сексуалността какво значи. Не разбираш, че сексуалността ще се манифестира примерно след някакви години по-късно. Нали, когато минаваш през пубертета, когато осъзнаеш секса какво представлява. Може би от много-много малък виждах мъжете като нещо, което изпитвам някакво привличане към тях. Смисъл, дори не сексуално, просто се чувствам по-комфортно да съм близък с мъже и след това, осъзнавайки малко по-късно какво е гей и какво е сексуална ориентация, и след това разбирайки какво е сексуалност, което е, нали, доста по-нюансно от това, разбирам, че с жените имам силна връзка, която е много по-различна от тази, която имам с мъжете. Каква е разликата в връзката ти с мъжете и с жените? Чисто, не говоря, нали, чисто сексуални отношения, ами като отношение човек към човек. Гледал ли си Хана Монтана? Не. Добре, в Хана Монтана има песен, която се казва Best of Both Worlds, нали, най-доброто от двата свята. Защото тя е момиче, което през деня е тинейджърка, която учи в училище, а вечер слага една перука и е поп-звезда и никой не я разпознава, което не знам на каква планета това се случва. Но детско, но по Дисни. По същия начин виждам лъгбата обществото като Best of Both Worlds. Защото аз съм мъж и разбирам мъжете, имам мъжка енергия, имам
мъжественост, нали, колкото и да е странно манифестирана декоративно и вътрешно. Но абсолютно разбирам и женската визия и женския поглед на нещата. И е нещо като мост между, нали, двата свята. Затова, нали, използвам примера с Хана Монтана, че е най-доброто от двата свята. Лесно мога да комуникирам с жени, защото жените знаят, че аз не съм сексуален обект и те не са сексуален обект за мен. А следователно, можеш да говориш открито с една жена, без тя да се чувства притеснена, че о, сега сваля ли ме тази близост, какво значи, мога ли да се доверя, не мога ли да се доверя. Аз между другото това успявам да го постигна с жените, когато си комуникирам. Ами това може да е някаква проява на твоята сексуалност. Ами, чудел съм се между другото, като цяло от нея имам предвид, доста добре се разбирам с жени. Дори и да знам, че ще се спа с тях. Това не е някаква преграда. А имал ли си интерес от женска страна, именно не вече за приятелство, а сексуално взаимоотношение? Емоционално ли? Не. Не си. Добре. Замислих се за въпроса ти, но аз мога да го обърна наопаки. Имало е случай, в който жена е била сексуално и емоционално привлечена към мен и е най-неловкото нещо на планетата. Предполагам, че това е еквивалента на хетеро мъж да бъде свалян от гей мъж, защото искаш да си любезен, ама не искаш това. Не искаш дикпикс. Не искаш дикпикс. Той дори да ти каже, нали, хипотетично, ти гледай нагоре, аз ще правя долу разни неща. Не искам изобщо нищо, защото това бяха и предложенията на жената. Нали, ти си затвори очите, нали аз? Не искам да си затварям очите, не искам да преживявам това. Беше безкрайно неловко за мен, защото аз не искам да обиждам, не искам да наранявам чувствата на някой, който очевидно има някакви чувства. И определено не искам да отблъсквам човек, който ми е приятен, обаче в същото време емоциите там не са на правилното място. И беше много неловко. Значи никога не си пробвал с жена? Не, аз съм чисто кръвен гей. Ясно, добре. Да, но е много неловко. И мога да разбера, примерно, мъжете, които като са свалени от друга мъжа. Най-ловките ситуации, човек в която съм изпадал наистина. Даже, между другото, то, още по-неловко беше, че аз реално не разбрах, че съм свален, да трябваше мой приятели да дойде да ми кажат: Не е оферта да продължиш този разговор. Аз просто от любезност, нали, отговарям, защото аз не искам да наранявам хората около мен, които се отнасят любезно съответно. Сега, тук има и друг конфликт, в който гей мъж може да пише на хетеро мъж в Инстаграм, например, и това да не значи, че гей мъжа сваля хетеро мъжа. А какво може да означава? Може да означава, че просто, хей, ти си ми интересен и приятен и бих искал да сме приятели. Или може би искам съвет, или може би виждам, че с теб можем да си паснем и да вайбваме и да няма нещо сексуално. Не вярвам, че, щях да използвам психологически термини, нали, фройдския метод, че всичко е за секс и всичко е секс с майка ти, което аз не съм съвсем съгласен, но не всичко допада до... не всичко опира до секс. Не всичко трябва да бъде свързано с патката ти. Понякога, когато гей мъж пише на хетеро мъж, може би, в редки случаи, е за нещо друго, което не е свързано с това. Определено интернета е къс мост, който лесно се преминава и имаш достъп до всички. А иначе в социума не всеки има достъп до всички. Не всяка жена може да ти пише и да... В днешно време всяка жена може да ти пише, но в реалността не всяка жена може да попадне на теб като мъж и да се запознаете и, нали, по натурален, органичен начин да комуникирате. И приложенията за запознанства още повече скъсяват този мост. И някои хора приемат тази близост за... Щом ти си близък, значи аз мога да опитам. Без да осъзнаеш, че ние нямаме за какво си говорим. Ние нямаме допирни точки и няма как да се случат нещата. Но не казвам, че че е невъзможно гей мъж да се свържа с хетеро мъж, просто защото мисля, че може да са си приятели. Интересно. Не съм имал такъв случай досега. До сега на мен гей мъж не ми е писал. Най-културният беше, който успя да ме извърти така, че да иска да го тренирам и накрая все пак завъртя снимката, която
дикпикър, на който беше финиширан в разговор. Ти си, между другото, най-интелигентният гей, който познавам. Реално и ми е супер яко да си контактувам с теб, честно казано. И затова, примерно, нямам, винаги съм казвал, примерно, аз не мразя гейове, нямам абсолютно никакви проблеми с гейовете, но просто самата им енергия, като си общуваме, е точно сваляческа. И мен това ме провокира да бъда... Мислиш ли, че понякога твоето отношение и енергията, която създаваш около себе си спрямо гейовете, някога е отражение на това, което чувстваш към тях и може би те осъзнават, че може би си негативно настроен? Не, аз не съм негативно настроен. Може и да не си негативно настроен, но понякога енергията, която човек излъчва, може да е такава и да бъде объркана. Защото ти можеш да си добронамерен към всички и да нямаш нищо против никой, но казвайки ти си най-интелигентният гей, който познавам, означава, че ти слагаш всички гейове по този знаменател. Ама знаеш ли колко е трудно, между другото, това съобразяване, човек? Ето аз сега, ти си ми дошъл на гости. Аз искам с теб да си говоря така, както си говоря с него. Не ми пука дали ще нарека гей, педерас, обратен или каквото и да е. И не искам и на теб дали ти пука. Аз сега се чуда. Той сега си помисли нещо, ако му кажа по този начин. Дали ще го възприема? Не искам да ми пука, разбираш ли? Искам да си общувам с тебе като с пич, с приятел, с който си общувам по най-нормалния и обикновен начин. А винаги, когато общувам с такъв човек, почвам някакси отзад да си мисля сега той какво ще си помисли. Това е като една... Да излезеш на среща с някоя мацка, да нямаш опит и да се чудиш сега постоянно думите ти, които си излизат пред устата ти, как ще ги възприеме момичето и дали ще те види в образа на невероятния кавалер, който искаш да излезеш. И в крайна сметка не излизаш в тази роля. Да. Сега ще ви кажа каква е липсата в случая. Слушай. Липсата е на тоталната комуникация с гей хора. За да се притесняваш един гей човек как ще приеме твоите думи, означава, че ти нямаш опит с гей хора. Безспорно. Това е абсолютно да. Което не казвам, че е нещо, което вие сте виновни за това, по-скоро просто не се е случвало. И много често обидите идват от това, че има едно пресилване на едно престараване в комуникирането, което обикновено backfires. Не се получава по любезния и възпитан начин, а излиза се едно... Ти много искаш да се докажеш, че си отворен и всичко е окей, обаче изглежда, че някакво не знаеш какво се казва, не знаеш как се казва. И, нали, идват редица неща, които не всеки е достатъчно толерантен да издържи, не всеки има достатъчно търпение да ги издържи и да намериме къде е центъра. За да не се притесняваш как да говориш с мен, просто трябва да говориш с мен. Да, така е, безспорно. Аз мятам, че една обида може да бъде обида само когато е казана с идеята да обиди някой. Аз не се обиждам лесно. Аз 10 години чета заплахи за живота ми в интернет. Така че аз нямам проблем с това. Няма нещо, което някой да ми каже, което не го е имал предвид като обида. И аз да си кажа, о, не, обиден съм безкрайно, нали, ужас, край там, обръщам масата. Просто за да не се притесняваш, трябва да говориш с хора, които да се отлъгват обществото. Колкото и неловко да е, това много разширява кръгозора. Съгласен съм. Нали, вие от време на време говорите за това, за излизане от кутията и разширяване на хоризонта и така нататък. Но ако говорите само с спортисти, вие ще знаете как да говорите много леко и свободно само с спортисти. Така е. На мен не ми е комфортно да говоря само с спортисти, когато спортувах преди години, ходех редовно с един инструктор да спортуваме, никога не предполагах, че мога да комуникирам аз с спортисти. Защото аз намирах спортистите за тези, които биха могли да са негативно настроени към мен. Нали, аз бях предубеден, че хората ще са лоши към мен, хората ще ми се подиграват или хората ще изпитват неприязън към мен. И се оказа, че не. Просто аз трябва да говоря с спортисти, за да разбера, че на тях не им пука нищо и те искат да си живеят техния живот. Аз искам да си живея моя си живот. И всичко е окей. Но трябваше да говоря с спортисти, за да знам как да говоря с тях. Това е опитът. Абсолютно съм съгласен с теб. И както примерно вие с жените, най-вероятно първият път е било неловко, но вече на стотния, нещата са много по-освободени и леки. По същия начин, ако някой от вас се притеснява да говори с гейове, може би трябва да говори с гейове. Да.
Абсолютно съм съгласен с теб. Насочиме мисълта ми в посока, в която определено ме кажа. Но много хетеро хора имат стигмата на това, че специално мъжете, че ако хетеро мъж комуникира с гей мъж, това как ще изглежда в неговия социум, в неговото общество. На мен ми се е случвало как имам хетеро приятел, с който сме били искрени приятели, не е имало абсолютно нищо, дори мислил за нещо сексуално. Излизаме, обаче когато сме на публично място, виждах как той предпочиташе да стъпи малко по-встрани, все едно да не изглежда, че сме заедно. Mm-hmm. Което беше безбожно обидно за мен, защото значи, когато сме двамата в студиото и ядем и си говориме глупости и се лигавиме, няма проблем, обаче ако някой случайно види, нещо те притеснява, но това беше, нали, негова емоционална травма от детството, да, че да, да ти си мъж и мъжете трябва да се държат по един начин. Mm-hmm. А това, че се държиш декоративно в мъжки, не означава, че си мъж. Mm-hmm. И това да декоративно да си лепиш мигли на очите и да се лигавиш в канала ти, не значи, че си жена и не значи, че си по-малко мъж. Да, да, това само показва колко неуверен е в своята собствена ориентация, даже бих казал. Има изненадващо много мъже, които не са наясно с тяхната сексуална ориентация. Какво имаш предвид? Аз те разгледах сайта. Реално има ли има за мъже и за жени колекции? Нали така? Или ще кажа бързия отговор е да, но всъщност не. Не слагам, не произвеждам продукти, които са за мъже или за жени. Те са, да, това ще е как. Ще си унисекс един вид. Да, обаче според мен всички продукти са унисекс. Но просто маркетингово розовите продукти са по-скоро за жени, а по-тъмните CV са по-скоро за мъже. Предпочитам с цветове да си играя, отколкото да кажа нали, фасион за жени, защото той не е за жени, защото ако ти харесва аромата, го ползва и ти. Да, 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 да. Да, много пъти съм се замислил, че това е просто някаква. Има много жени, където предпочитат да използват мъжки парфюм пред женски. Това не значи, че са мъже. Просто харесват мъжки аромат. А кой аромат е мъжки, кой е женски? В смисъл, стигаме до някаква такава много особена тема, която. Да. Спомням се, когато се сблъскахме ние тук за първи път с Боди Лосион. Помниш ли Георги Шишков, когато си къпа тук? Момчета, нямате ли Боди Лосион в този дом? Сега вече ще има. Жорка, виж? Аз ще се погрижа за теб. Какво повече искаш? Утре ни е на гости. Докъде бяхме стигнали до... Много мъже не осъзнава тяхната сексуална ориентация. И много мъже се чувства, че аз съм роден мъж, следователно, живота ми има предначертана карта и това е, нали, учиш в училище, щипаш момиченцата, трябва да имаш гадже момиче, това гадже момиче потенциално да се превърне в женати, разполождаме се и умираме. А сексуалната ориентация е нещо много флуидно, нещо много на спектър, който не винаги е или това, или онова. Какво искаш да кажеш, че примерно аз, да речем, в момента знам, че харесвам жени, това може да означава, че може би харесвам и мъже. Това ли искаш да кажеш? Че е възможно да харесвам и мъже. По-скоро, се опитвам да кажа, че сексуалността и сексуалната ориентация са нещо много комплексно и сложно. Следователно, това, че ти си хетеро мъж и да кажем, че хипотетично ти спиш с друг мъж, това няма да те направи гей и няма да те направи бисексуален. Това ще те направи като мъж, който е имал опит с друг мъж. Може да ти е харесал, може да не ти е харесал, може да ти е харесал, обаче да не е за тебе. Може би искаш да експериментираш, може би искаш просто да видиш. Това не те прави по-малко от това, което си. И мисълта ми е, че има моменти, в които, когато съм комуникирал с хетеро мъже и когато разговорът стане много искрен и нали, няма его и притеснение, си признават как аз като гледам, примерно, порно, от време на време гледам мъжа и ме кефи. Това не значи, че е гей. Просто осъзнава, че нещо друго може да го привлича, освен само тялото на жена. Интересно. Същото е и в моя случай, аз от време на време гледам хетеропорно и гледам жената. И ми е интересно. И ми харесва. Това не значи, че съм по-малко гей и не осъзнава, че искам да спя с нея. Просто различни неща могат да активират моята сексуалност. Тоест получава се възбуда от това нещо? От гледането разбира на... Разбира се. Ага.
Има хора, които са възбудени от колите си, за Бога. Каква е тази сексуалност? Автосексуален ли е? Не, просто неговата сексуалност е активирана от... Добре, че аз се замисля, защото аз съм се възбуждал от успеха. Как така? Дървила ти се патката от успеха. Буквално съм се... О, господи, какви са тези фрази? Нека кажи ми, че си хетеро, без да ми казваш, че си хетеро. За да може хората да ме разберат. Да, защото трябва да кажа, че тук малко между сексуалност и... как го... Чакай сега, как го нарече? И нали сексуално привличане, ние почти не правим разлика. Даже бих казал, че няма никаква разлика между сексуалност. Това е като между розовото и пурпурното или там пепел от роза. За мен не е розово. Нямам 10 нюанса на розовото. Имам точно един нюанс на розовото и следващото е кафяво. Ясно. Да, и същото е кафяво. Няма друг нюанс. Та, същото ни и тук. Сексуалност, привличане. Или не става, или не е в случая. И трябва да ти кажа, че примерно, защото всичко това, което сега каза, ме караше да се замисли. Почнах да мисля за себе си. Никога не съм заглеждал в порното мъжа или мъжкият трибут. Винаги ми е било жена. Но определено съм чувствал възбуда, когато направя някакъв успех. Когато се почувствам, че съм направил нещо хубаво, качествено, появява се точно усещане, което е много близо до възбуда. Дървене на това не. Но да, да, ще възпитам приятел с електронната цигара. Но определено е като една тежест. Така, в слабините, да го наречем така. Тежест в слабините, което много наподобява привличане. И съм го усещал, и съм се чудил между другото, и съм мислил за това нещо. Но определено... Мен от храна, като бях в калориен дефицит, примерно като се опитам нещо, някаква торта, и защото рецепторите са ти толкова зажедняли за някаква така по-вкусна храна, и като го опиташ това и се случва някакъв допаминов взрив в мозъка ти. И тогава наистина унази работа ми е ставала по-твърда. И на мен ми се е случило храна, безспорно. Примерно от това да, но... Да, да, и това. Аз не съм сигурен дали и в двата ви случая става дума за сексуалност, а по-скоро става дума за превъзбуда, която се манифестира в ерекция. Mm-hmm. Това не значи, че си привлечен от храната или ти си привлечен към успеха. Безпорно. Социално, да, но не и сексуално. Mm-hmm. В смисъл, ако изкараш 1 милион лева, няма да правиш секс с парите и няма да правиш секс с лаптопа ти, като си виж банковата сметка. Абсолютно, просто се сещам, че има една такава песен секс с пари, ако не се лъжа беше. Да. Мисля ми, че сексуалността е нещо много сложно и сексуалната ориентация е нещо много сложно. Няма как да го разнищиме цялото това нещо и да е събрано в две изречения. Това нещо има хора, където го учат много-много години и четат много-много книги, за да се намери, нали, всичките гледни точки и да се намери евентуално средата. Трудно ми е да дам дефиниция на което и да е, но мисля, че във вашия случай става дума за социална превъзбуда, отколкото сексуалност. Съгласен съм с теб. Чувал ли си теорията за червеното хапче? Отношенията мъже и жени? Има ли такова някакво друго нюансово хапче във вашето взаимоотношение? Предпочитам да кажа не и предпочитам ти да ми дадеш дефиниция и да ми поставиш условията, за да можем да тръгнем оттам. Начинът, по който ти виждаш нещата. Начинът, по който аз ги виждам, аз като цяло не съм много фен на червеното хапче. Безспорно смятам, че то е основополагащо взаимоотношение. Мисля, че той може да ти даде по-добра дефиниция. Това искам да кажа. На червеното хапче. Какво е червено хапче, да ме питате? То реално няма как да се обясни с едно или две изречения. Това е динамиката, сегашната динамика и не само сегашната, като цяло динамиката между мъжете и жените. Какво привлича жените, какво отблъсква жените, как един мъж може да накара една жена, примерно, да го харесва, как един мъж може да накара така, че жена му да се чувства добре в дадена връзка, без примерно да му се качва на главата, да кажем. Те са много нюанси. Буквално да манипулира, до някаква степен е дори да манипулира жената чрез държанието си, за да може тя да прави, т.е. да, тя да прави това, което той поиска. Добре, всичко това нещо ми звучи адски проблематично. Проблематично. Мисля, че хората гледат на връзките доста повърхностно. С едно, жените правят еди какво си, мъжете правят еди какво си и как да живеем заедно, като
пола е някакъв социален конструкт, който не съществува в биологията. Това, че... той съществува. А психологията не е съгласна. Но мисълта ми е, че ако ти искаш някой човек да бъде щастлив около тебе, да искате да си прекарвате време заедно и да имате хармонични отношения, има компромиси и има известна доза напасване. Има характери, които ти пасват, има характери, които не ти пасват. Uh-huh. Но да използваш манипулация и аз ще се държа по един начин, за да може другият да бъде изманипулиран и, примерно, хипотетично, жената, с която съм, да ме слуша повече, звучи като много грозна манипулация, която не води до нищо хубаво. По-скоро това е да се научиш как да бъдеш мъж в... Това също звучи адски проблематично и никак не съм съгласен с това. Ами... какво значи да се научиш да бъдеш мъж? Ти си мъж, не си патка. Ако стигнем до това каква валута има един мъж и една жена във връзката. Първо, би ли споделил според теб какви трябва да са валутите в една вече изградена връзка? Какво носи жената във връзката и какво носи мъжа в едно семейно огнище, да кажем? Мисля, че не става дума за... Мисля, че думата валута е странна. Тя е странна, но е хубаво да я използвам в случая, защото е много се сета за друг по-качествен синоним, който да използвам. Тоест, с какво допринасят мъжете в една връзка и с какво допринасят жените в една връзка. Да. Но все пак тук може да изброим много неща. Аз те питам за главното. Топа, което трябва да допринася една жена в връзката и това, което топа трябва да допринася един мъж в една връзка. И двете страни трябва да допринасят с абсолютно едно и също. Абсолютно. Говорим за пари, говорим за сигурност, говорим за разбиране, говорим за любов, говорим за интимност, говорим за комуникация, говорим за абсолютно всичко. И двете ги виждам абсолютно равностойни. Защото когато нещата не са равностойни, има пазарлък и пазарене. А когато има пазарене, говорим за това, че някой винаги е ощетен, а винаги някой, другия обикновено, е получил повече. Затова много често си говорим за, специално в хетеровръзките, че тя го обичаше много повече, отколкото той нея. Да, най-вероятно. Но все пак е много трудно за една жена в, дори в 21 век, въпреки че доста се уравновесиха заплатите, да изкарва толкова пари, колкото един мъж. Първото, защото, примерно, тя може да изкара майчинство, тя трябва след това да изгледа дете и само там ще загуби едни 3-4 години от професионалното си развитие, с което мъжа вече в този момент ще издърпа, дори да имат равен старт. Реално, може би ще взима по-голяма заплата, ще бъдат в неравнопоставено положение, именно поради тези случаи факти. Всички сме поставени в неравнопоставено положение. Това е вселенско, мога да кажа, че всички сме в някакво неравнопоставено положение. Живота не е справедлив. Да, така е. И всеки се сблъсква с различни неща, просто хората трябва да се научат как да навигират около всичките тези неща. Не смятам, че една жена, ако иска да бъде майка, това е минус за нейната кариера. И не смятам, че някой изпуска нещо. Да, биологически жената износва детето, биологически, нали, мъжа прави секс с жената и може би се чувства длъжен да е съпричастен и да я предпазва, но това според мен е желанието на един мъж да компенсира с нещо, което жената дава по друг начин. Точно така е. Тоест мъжа може би се чувства, че е длъжен да защитава, а жената да се грижи, но това е идеята за равнопоставеност. Аз искам да съм съпричастен, ти искаш да си съпричастен и всички правиме нещо в някаква конкретна посока. Mm-hmm. Но не смятам, че мъжът е длъжен да е защитника, а жената е длъжна да бъде грижовния партньор. Това ми е мисълта. Mm-hmm. Защото, ако да кажем хипотетично, твоята приятелка роди и ти каже, знаеш ли какво, предложиха ми да съм директор на банка и да печеля 10 000 лева на месец, но ти трябва да гледаш детето, ти си грижовен и... възпитан и уравновесен човек, можеш ли ти да си таткото, който да седи вкъщи и да мие чиниите и да гледа детето? А за мен ли ме питаш? Примерно, не, не мога. Хипотетично. Защо не можеш? Първо, защото аз не мога да отгледам детето така, както може да го отгледа майка. Аз съм млад баща, вече от 10 месеца. И трябва да ти кажа, че вече имам ясно наблюдение на това, че жената има, освен физическата връзка с тези 9 месеца отглеждане, чисто и емоционално. Жената е толкова емоционална поради проста причина, че тези емоции трябва да се предадат на детето в първите 2-3 години. Така както тя го прегръща, аз не мога да го прегръща. Обичам го.
Не мислиш, искам че да му предам всичко това? На жените им е по-лесно да бъдат емоционално интелигентни, отколкото мъжете. Мисля го, да. Смятам, че има по-лесно. Мислиш ли, че ти, ако работиш повече над емоционалната си интелигентност, това нещо може да е по-различно за теб? В друг аспект, аз моята емоционална интелигентност я работя в бизнес на случайността ми. Докато те, в случая жена ми, нейната емоционална интелигентност е вродена до някаква степен. Факта е, че тук беше психолог Лилия Стефанова и тя каза, че жената разпознава повече от 30 мимики в детето, именно поради тази причина, че тя може да разпознае кога то се е задавило, кога няма го боли, кога нещо му се случва. И поради тази причина тя разпознава и един мъж, когато има притеснение на първа среща или нещо такова. Чисто мимическите жестове са много по-разпознаваеми за една жена. Това отново е социален конструкт, да. А не е биология. Не е биология. Не е биология, защото ние всички имаме очи, които работят, и мозък, който също работи. Това, че мъжете им е трудно да разпознават тези неща, отново стигаме до момента за ако искаш да говориш с гейове и да се научиш да говориш добре с тях, трябва да говориш с тях. Това, че жените гледат мъжете в очите, а мъжете им е неловко да са открити и да споделят чувствата си, това означава, че те не искат да бъдат емоционални и интелигентни. Жените знаят бебетата им колко мимики правят и дали са се задавили и дали са щастливи, защото жените гледат бебетата си нон-стоп. А татковците не толкова. И следователно, ти ако беше татко, който си седи вкъщи, а майката на детето ти, да кажем, е директор на банка и работи по 12 часа на ден, ти си човека, който трябва да гледа бебето си нон-стоп. Една година по-късно мислиш, че няма да разпознаваш 55 000 различни мимики, които детето ти прави. Логиката ме води, че си прав. Най-вероятно, да. Именно заради това смятам, че един мъж може да върши абсолютно същото, каквото и една жена върши, и обратното. Но просто е много по-лесно да казваме, а, жените трябва да седат вкъщи, да бъдат, да готвят, да чистят и да гледат децата, а ние мъжете, понеже сме много силни и много знаеме, ние ще сме те, където носят парите и трябва да тропаме по масата, къде е ракета, къде е салатата. Това не ми харесва. Да, но все пак от чисто еволюционна гледна точка, ние това сме го правили през цялото си съществуване. Жената винаги защото си е била. Това е социален конструкт. Това идва от много, много, много време. А откъде идва този социален конструкт? Защото мъже... вътрешната ни нагласа всъщност. Не, това идва от факта, че просто мъжете са по-добри в едни определени неща от жените. И обратното, жените са по-добри в други неща от мъжете. И когато разгледаме мъжете и жените от чисто първоначален сигнал, смисъл от не това как в момента искаме да представим, нали, взаимоотношенията между мъжете и жените в 21 век, когато има абсолютно всички тези условия, смисъл хубави условия, в които живеем, когато не са били чак толкова добри условията, мъжете са били тези, които са взимали решенията. Чисто като физически пол, жената не е могла да отиде да отсече дърво, не е могла да отиде да... Защо да не може да отсече дърво, ако жената живее сама в гората, мислиш, че няма да си отсече сама дървото? По-лесно ще е да си намери в близката гора някой самотен мъж, който да я отсече дървото. Ето това е емоционална интелигентност, обаче... да знаеш как да манипулираш. Но говорим за манипулация и отново за социален конструкт, а не говорим за биология. Жена и дете може да отсече дърво. Както и един мъж може. Даде, но ако много искаш да убиеш някой, можеш да го убиеш. Защо не е много по-трудно? На мен ми е много трудно да отсека дърво, най-вероятно на теб ще ти е много по-лесно. Какво, аз жена ли съм? Какво, аз трябва да седа и някой да ме бие и аз да раждам деца ли? Защото не мога да отсека дърво. В смисъл, нещата са много нелепи, когато ги поставиш обърнати наопаки. Защото, отново казвам, социалният конструкт, че мъжете са по-силните, а жените са по-слабите и те са грижовните, ние сме, нали, там, защитниците. Идва от, мисля, че няколко хиляди години насам, когато има преврат от матриархат към патриархат. Защото е имало време, в което майката е била главата на семейството, тя е взимала решенията и много често... Имала. Мисля, че преди... И е много вероятно, и е много вероятно това време, дори да е било много по-дълго обществото да е съществувало, отколкото сега. Това е било това. Има в... историята го има матриархатът, е там още когато когато се е преминавало между Homo sapiens и Homo erectus, точно така, и Homo erectus, има период, в който майката е била не случайно, тогава женската фигура е една раздута, една голяма, тогава основно можеш да намериш в тези години, отрязъци от години, в
всички трудове, където има записани някакви данни, те в случая са нагрирани плочки или са чрез някакви видове там статуетки, реално се показва, че матриархата и майката е било водещото в обществото. Реално дори богинята Земя е богинята майка в случая. И оттам идва... Другото, което мога да кажа, нали, специално за нали, малко по-социално, че ако комуникираш с лесбийки, които следователно нямат мъж, който да присъства в тяхната връзка, или често се случва лесбийките да имат малко по-различен мироглед върху отношенията и приятелствата, никога не съм бил по-впечатлен от самодостатъчни хора, като лесбийките. Една лесбийка може да събори стена, да вдигне два гипсокартона, да направи изолацията, да сложи окабеляването, да направи нов водопровод, да отсече три дървета, да построи къща и в събота да си почива и да гледа сериал. Следователно, каква е разликата? Те повече мъже ли са, повече жени ли са или просто всеки се нагажда спрямо неговия личен лайфстайл? Аз нямам нужда, например, да знам как се отсича дърво, защото предполагам, че няма да съм в ситуация, в която това ми е нужно за да оцелея. Най-вероятно, ако реша да се преместя да съм учелник в гората, може би ще трябва да знам тези неща. Да, но то в случай живота ще принуди, ако трябва да ги знаеш, да ги научиш. Именно в 2021 година живеем, скоро ще бъде 2022, не знам дали сме в бъдещето с този подкаст. Не, още не сме, ще излезе съвсем скоро. Тази година ще излезе. Не се обърна, че сте още 2021. Колен, ти си колен или колен? Аз съм колен. Ти си смешан към нашата студия. Човек, в момента ми е много трудно да говоря върху тези теми, по принцип нямам... Не, пари ми е. Нямам затруднение, примерно, да обясня на даден човек за разликата между мъжете и жените, обаче в случая ти имаш коренно различен поглед и аз се опитвам според това, което ти мислиш, да ти го обясна. А мен това много ми харесва. Не, на мен. Да, това е мъжката привилегия, мен... че обикновено мъжете смятат, че са по-прави. И да, смятат, че... 99% от случаите. Че техните наблюдения са факти и техните наблюдения са факти за... страната или за целия. Сега в момента, примерно, на жена, ако трябва да я го обясня, ще ми е много по-лесно. Обаче ти си хем мъж, хем жена. И не мога да ти изслужа. Мамка му. Значи аз съм хем мъж, хем жена. Еми, хем, нали, си в тялото на мъж, обаче в същото време... това е. Виж ли, казва ти нещо и ти извършиш. Обаче имаш... Променяш така, по този начин визията си, че просто... Обаче си повече за моя пол и за моята ориентация. Добре, ти нали харесваш мъже? И значи съм жена? Не, но... Знаеш ли сексуалната ориентация как работи или и за това трябва да предам урок? Ще трябва да предадеш урок. Ами, и смятам, че много от хората там също... За това ми беше интересно да си поговоря с теб, една от причините. Окей, не предполагах, че си първолак в нали, тази тема. Един гей не е жена. Със сигурност една знам. Жена е жена. Има много... За мен знаеш как изглеждаш в очите ми? Че си, жена в мъжко тяло. Да, знам точно така. В смисъл, духът ти е женски за мен. Реално. Но не. Духът ми е мъжки. И аз съм мъж в мъжко тяло. В мъжко биологично тяло и мъжки менталитет за пола ми. Окей, добре, откъде да започна, защото има много. Всеки има биологичен пол и всеки има полова идентичност. И тази полова идентичност няма общо с неговата сексуална ориентация и изобщо няма общо с неговата сексуалност. Нека да започнем от по-лесното. Биологични полове са два. Нали? А не, всъщност не са два, три са. Биологично ти можеш да се родиш или като мъж, или като жена, или като интерсекс човек с двата пола. Тоест, нали, има старото име на хемофродитите. Сега е по-политкорект да се наричат интерсекс хора, които се раждат с малко по-специален случай. Но да кажем, че не говорим за интерсекс хората, говорим за мъж-жена. Нали? Биологично се раждаш като мъж или като жена. Твоята полова идентичност е начинът, по който ти възприемаш себе си. Стигаме до момента, в който аз някой път споменах за социален конструкт. Следователно, половете са социален конструкт.
ние сме си измислили правилата. Мъжете правят това, жените правят това, мъжете изглеждат еди как си, жените изглеждат еди как си. Mm-hmm. Нали, всеки сме му сложили етикет и посока, защото така е по-лесно за масите, да кажем. Mm-hmm. Но когато разбереш половата идентичност какво представлява, е много лесно всичко останало да го наместиш. Половата идентичност е това начинът, по който ти определяш себе си. Тоест ти можеш да си биологичен мъж и половата идентичност, най-вероятно твоята, е, че се приемаш като мъж. Нали така? Mm-hmm. Ти се чувстваш като мъж в мъжко тяло. Mm-hmm. Има някои хора, които се чувстват като жена в мъжко тяло. Това не означава, че иска да се жени или иска да се мъже. Просто нещата са такива. На някой половата идентичност е женска, обаче е биологично мъж. А ти в случая не се чувстваш като един вид жена в мъжко тяло? Не се чувстваш по този начин? Не. Не? Защото ако се чувствах като жена в мъжко тяло, най-вероятно щях да предприема много мерки да отговаря тялото ми на това, което чувствам отвътре. То човек, в смисъл... Да. Когато не си се сблъсквал с тези теми, всичко е много ново и различно и странно и звучи като някакви лиготии, които хората си измислят. То не е лиготии, просто толкова много нюанси имат, защото аз съм, знам... На мен пък за пръв път ми е не просто интересно, ми почвам да разбирам за какво става въпрос. Mm-hmm. Без майтап. Обясняваш много добре, което ми харесва. Когато преди няколко години се заговориха за третия пол и за джендър идеологията и заради всичките глупости, които се избълваха в медиите, никой не си даде, не си направи труда да разбере хората за какво говорят. Идеята за третия пол предимно беше за интерсекс хората. Тези, които се раждат, имам приятели, които са интерсекс, които са родени с и двата пола. Понякога това нещо се вижда, понякога това нещо не се вижда. Понякога една жена се, да кажем, хипотетично момиче, имаме момиче, бебето е момиче и така нататък. Това не значи, че има яйчници, няма тестиси или примерно, че няма пенис по някакъв начин някъде в тялото си. Има много често се случва, че пениса всъщност е скрит и е някъде вътре в тялото. Това не значи, че той не е там. Следователно, защо лекаря или родителя взима толкова бързо решение да окасапи детето си, защото е по-лесно да изрежеш нещо, отколкото да го наместиш. Тук идва момента, в който, да кажем, човекът от теб, който не е напълно неясно и не е с богата култура спрямо всичките тези полове, сексуалности и така нататък, може би не те интересува толкова, но не си се сблъсквал. Ако, да кажем, ти се роди интерсекс дете и ти, да кажем, видиш още от раждането му, той има и пенис, и вагина, какво правим сега? Най-вероятно лекар ще дойде и ще ти каже, знаеш какво, по-лесно е да го изрежеме и това дете, което се родил, което има и двата пола, по-лесно е да е момиче. И режете, правите каквото правите, бебето оцелява, нали, с 300 000 мъки и болки и ти го наричаш, да кажем, айде мими, ти си супер мими, ти си момиченце. Обаче това момиченце няма полова идентичност, че е момиче. В главата му то не се чувства като момиче, то не се определя като момиче. Всичко, което е по тялото му, не се чувства, че е неговото. И ти се чувстваш като натрапник в чуждо тяло. Не ти е готино. И ти израстваш с идеята, че ти си в абсолютен дискомфорт във всяка една секунда в живота ти, защото те наричат мими, а ти искаш да се казваш Кирил. Хипотетично. Това идва, нали, вече полова идентичност. И това момиче ли е, след като примерно няма яйчници, а има тестиси, но има вагина? Как бихме определили биологично жена? Следователно тази жена трябва да отиде на гинеколог. Ама гинеколозите проверяват яйчници, матка и там женските чаркуляции. Не съм много запознат с женската анатомия, но когато отидеш на гинеколог, гинеколога вижда, че нещо не е като на биологична жена. Защото това не е биологична жена. И примерно тази жена не се приема за жена, се приема за мъж. За нея тя живее в чуждо грешно тяло. Нещо е сбъркано, защото някой е взел решение за нея. Следователно, това няма да е, ако, да кажем, тя решава, че ще живее живота си като жена, независимо, че нейната полова идентичност е мъж, да кажем, че окей, ще има дълга коса, ще пораснат гради по време на пубертетата, някакси, ако хормоните се наместят, защото хормоните са отвратителна тема,
И да кажем, тя е твоя приятелка. И вие се обичате, защото се разбирате, ти си привлечен към нея, правите секс и всичко е нормално. Обаче тя не е биологична жена, тя е интерсекс жена. Mm-hmm. Нали, с опити декоративно да изглежда като жена, но тя не е напълно жена. Ти ще искаш деца, но тя не може да ти даде деца. Това ще значи ли, че тя е жена за тебе? Това ще значи ли, че ти ще можеш да имаш пълноценна връзка? Именно, има конфликт. Или примерно обратното. Ражда се интерсекс дете, което е момче. Обаче в България до скоро имаше военна комисия, където леличка трябва да ти стисне топките. Обаче ти нямаш топки, защото си интерсекс човек. Обаче твоята полова идентичност е на мъж, имаш някакви мъжки характеристики и белези. Следователно какво правиме? Това не е биологичен мъж и не е мъж спрямо военната комисия, която те проверява. Mm-hmm. Къде те слагаме тебе? Какво ти пише в личната карта и какво ти пише в паспорта? И какво, как ще обясниш на някой каквото и да било? Това беше идеята за третия пол. Mm-hmm. Това беше целият конфликт. Идеята беше да се вкара трети пол, който да е друго. Защото има някои хора, които са интерсекс, обаче не се възприемат като интерсекс. Има хора, които са интерсекс, които се възприемат като мъж, или като жена, или като non-binary, т.е. небинарен, не се възприемат като нито един от двата пола, а иска да са някъде по средата. Обаче няма пол, който да е по средата. Това беше идеята за третия пол. Така, okay, малко да, широка тема. Mm-hmm. Благодаря ти, че го разясни. Така, идваме отново на темата за половата идентичност. Mm-hmm. Ти осъзнаваш от много, много малка възраст какво ти харесва, какво не ти харесва и къде се чувстваш комфортно. Това, че примерно бащата ти казва, ти си мъж, трябва си мъж и така нататък, както при много семейства се случва, нали, момчетата не реват, ставай, бързвай си сълзите и там да ти тече кръв от колената. Това е социален конструкт, който бащата ти е вкарал в главата, че мъжете правят това. Но ти не го усещаш по този начин, защото ти природно го нямаш това нещо. Ти си се научил от някой или от социума ти, нали, приятели и така нататък, че така правят мъжете, а ти след като си мъж трябва еди какво си. Да кажем, че ти се чувстваш като биологичен мъж, който половата му идентичност е мъж. Окей, но сега идва момента с сексуалната ориентация. Ти можеш да си биологичен мъж с, нали, полова идентичност мъж и да харесваш жени. Това те прави хетеросексуален. Но ти можеш да си гей, може да си бисексуален, може да си асексуален, може да си една камара други нюанси, които колкото повече нюанси има в сексуалната ориентация, толкова повече осъзнаваш, че тя е и тя е малко като конструкт. Mm-hmm. Всеки, ако искаш да правиш секс с някой, просто правиш секс с някой, защото това е твоята сексуалност. Mm-hmm. Няма значение дали е мъж, жена или каквото и да е. Mm-hmm. А мислиш ли, че тази сексуалност може да бъде примерно, тъй като, нали, много хора казват, че да речем гейовете дават много лош пример на децата, тъй като по този начин децата могат да прихванат нещо от гейовете и да си променят един вид сексуалност. Ти като си гледал Азис 2000-та година, когато той пусна Ледена кралица, боядисали си брадата в русо и сложили мигли? Добре, значи стигаме до идеята, че това са глупости. Така че нека да го зачерпнем, защото това е... Но все пак, да, аз... Освен за да дадеш пример на някой, че има и друга алтернатива на някакъв живот. Ако да кажем, че ти отраснеш във военна академия и цялото ти семейство са военни, ти ще предполагаш, че това е целият свят. Обаче, ако до тебе има училище по балет, ще видиш, че о, има всъщност и това. И после като отидеш в третото училище, където са математици, започваш да осъзнаваш, че има различни алтернативи на това, над което си израснал. Нещата не са едно или две. Те са милиарди. Следователно, ако ние сме запознати с всичките милиарди опции, които можем да живееме, това е хубаво. Няма лош аспект от това да знаеш, че нещо съществува. А това ти какво искаш да избереш е изцяло твоя отговорност. Ти можеш да си отраснал в военна база и да знаеш, че всичките са военни и всичките са... Обаче да знаеш, че има балетни училища и математически гимназии и да знаеш, че има тези общества и онези общества и да знаеш колко е шарен света и да си кажеш, не, всъщност, военното ми харесва. Харесва ми да съм тук и се чувствам на място. Това е супер! Никой не те съди и ти не съдиш никой. Но ако смяташ, че твоето е правилно само защото си отгледан в това, е малко като конскапаци, който не е прав. Mm-hmm.
Да, не искаш някакси да погледнеш на цялата картина. Да. И следователно това те прави глупав. И когато глупав родител отглежда дете, отглежда глупаво дете. И много често отглежда дете, което има много емоционални травми в детството, защото просто няма алтернативата за друго. Или няма дори стратегията, че това може да е различно, но за тях върши работа, за нас върши работа друго. Много често хората обичат да отрязват нещата без да помислят. Защото, аз не го разбирам, значи не, да се маха. Mm-hmm. Обаче, другия човек може да е по-прав. Или може да не е по-прав. Но ти трябва да разбереш. Mm-hmm. Трябва да дадеш шанс да разбереш. И когато се комуникира за тези неща, тогава се разбира. А не да гледаш, примерно, Азиз в неговата руса фаза и да кажеш, о, той е гнусен и това е грозно и това не знам си какво си. Грима на Азиз беше божествено направен. Може да не ти харесва ти да носиш този грим, но той изглеждаше чудесно. И, примерно, може да не харесваш циганите, което, нали, окей, расизъм, но може да не харесваш циганите и заради това да не харесваш Азиз, но това не значи, че той е лош певец. Или не е интересен, или каквото е било. Мисълта ми е, нали, опитам се да дам някакъв нелеп пример, но е някакъв пример. Да, разбирам се, разбирам те напълно. Факт е, че аз го разбирам. И ти разбираш? Аз го разбирам, да, защото мен беше много важно даже именно това да проведем този разговор, за да мога да вникна в тематиката. И това е разговор, който може да протече 12 часа и е много нюансно и аз дори самия не съм специалист по това и не мога да давам, нали, от всички страни професионално мнение. Mm-hmm. Но като човек, който живее в това общество, виждам, че много хора не са запознати. И много хора не са запознати не защото не би им било интересно, а просто защото ако е нещо различно, много хора се дърпат от различното. Защото, това мен не ме касае. Не, напротив, касаята, защото някой ден може детето ти да е с друга полова идентичност и ти да нямаш никаква представа. То това е страшното, защото аз съм сигурен, че всички... Това, което се случи наскоро с Боян Расата, ЛГБТ-то и така нататък, mm-hmm. примерно, такъв тип изстъпления, аз съм сигурен, че те са породени от факта, че... Интернализирана е хомофобия, която най-вероятно идва от объркана полова идентичност и сексуална ориентация. И много често в това се поражда агресията. Давай да биеме гейовете, защото аз съм гей и никой не трябва да разбере. Ага. Защото аз познавам много хора, които са били побойници в училище, само за да може никой да не разбере, че са гейове. Те повече. Не казвам, че това е случая с Бояна Раса. Да, да, да. Но казвам хипотетично и в моя личен опит. Предполагам, че в главите си хората оправдават именно такъв тип постъпки с този е добре да го няма, за да не дава лошия пример на децата ми. Защото един вид, той, детето ми, примерно, гледайки дете, може да е 100% сигурно, че е мъж, но в един момент да си каже, ето Диди казва това и това, значи е нормално за мъжете да правят това, това, това и това. И следователно аз може би не съм 100% мъж. И един баща, който е с такъв неразбира начина, по който ти сега обясни ситуацията, може би се притеснява, че детето му би било облъчено с един лош пример. Да, разбира се, това е манифестация на стара емоционална травма. Но смяташ ли, че това може да се случи въобще? Как може нещо негативно да се случи, когато си представят под някаква алтернатива? Защото ние в България живеем по един начин, но има хора някъде по света, които живеят в джунглата в къщичка, направена от бамбук. Луди ли са? Ние ще тръгнем ли да живеем в бамбукови къщи? Най-вероятно не. Ама за тях това работи. Има хора, където живеят на Сейшелите, правят къщи, хотели, където са в водата и е супер красиво. Ние няма да тръгнем в Седентерийския зара да строим къщи, защото някъде сме го видяли. Не за всеки всичко работи. Не за всеки, ако някой да прави решение за себе си, е правилно или грешно. Но човек трябва да мине и трябва да го види, и трябва да го помисли, и трябва да има опцията. Ако твоето дете види двама мъже да се държат за ръка и да държат за ръка тяхното дете, гарантирам ти, че това дете няма да те пита, тези чичковци защо се държат, изглежда странно. Не изглежда странно. И особено когато дойде от баща, който каже, те просто обичат и те са татковци. В края на разговора, децата са изумително в разбиране и са много по-интуитивни към
близост, грижа и цялостно разбиране за отношенията между хората. Ако ти си добър с мен, аз ще съм добър с теб. Горе долу децата са на това. Ако ти ме бутнеш на парзалката, аз ще те гледам криво. Обаче, ако искаш да си поделиш играчките, значи сме най-добри приятели. Няма значение дали си черно дете, бяло дете, дали си розово дете, дали си момче, дали си момиче и дали си по-голям или по-малък. Ако искаме да си играем заедно, ще си играем заедно. И някак си ние учиме децата да бъдат по определен начин и точно тази хомофобия обикновено идва от някъде другаде, а не идва от самите деца. Никой не е научен да мрази. В смисъл, хората са научени да мразят, а никой не се ражда научен да мрази. И следователно, когато видиш нещо странно и различно, детето ти, ако се изплаши, може да кажеш, това е просто начинът, по който тези хора живеят. Аз, например, винаги се чувствах неловко и, нали, малко дръпнат към альтернативните альтернатив хората. Тези, които са с оранжева коса и шипове на главата и от всякъде стърчат някакви метали, вериги и не знам си какво си. Беше ми много странно и бях малко... Нали, предпочитам да има дистанция, нали? Естествено, че няма да ги нападам, но да кажем в детските си години, в тинейджерството си, като видя нещо такова ми е някакво... неловко ми е. В Германия имах... Докато живея в Германия. Имах момент, в който трябваше да направя една анкета на улицата. И хората бяха, да кажем, расисти към мен, защото не говоря немски и видимо не съм оттам. Отидох малко плахо към една групичка, мисля, че трима-четирима човека, които бяха доста алтернативни. Бяха леко подпинали, но беше посред бял ден и ми се сториха достатъчно спокойни, за да ги питам, хей, искате ли да участвате в анкетата? Бяха най-милите хора, които съм виждал в Германия за годините, в които съм живял там. Бях искрено изненадан и това ми промени мнението, защото реших да отида лично и да видя и да питам. И сега имам друг поглед върху този тип хора и за тези пънк рокерите. Дори не знам как да ги определя, аз не знам достатъчно за тяхното общество. И това е окей. И сега аз знам, че това не са лоши хора. Като видиш мутра на улицата, не знаеш дали е мутра наистина, може този човек да иска да има широк врат и да е едър мускулест пич, който носи черно. И това е окей. Това не значи автоматично, че този човек трябва да бъде поставен в някаква рамка. По същия начин и гей хората не трябва да бъдат поставени в някаква рамка, че те щом ги видят, значи ще станат. Защото не става. Половата идентичност и сексуалната ориентация са нещо много, много, много назад във времето, което мисля, че се оформя може би в някаква 10-та, 20-та, 30-та седмица от бременността. Мисля, по време на бременността. По време на бременността? Да. Защото тогава ти се развива системата за хормоните и започва да се развива нервната система и интелекта и всичко. Горе-долу там идват нещата. Но това не значи, че ако една жена яде повече краставици, значи детето ще иска пишки. Защото ява краставици до генетика и ДНК. Не, просто малко е като на лотария на гени. Да, наистина беше доста интересно да го научим това нещо, защото ние реално винаги гледаме през погледа, нали, на нас като мъже, нали, как ние виждаме на нещата и за нас по начина, по който ние виждаме нещата, са много по-прости в отношенията ни, но погледнато и от твоята перспектива, наистина разбирам, че може би при много голяма част от хората, тези неща, които ние говорим реално в нашия подкаст, нещата, които говори Стан, нали, в тяхния подкаст за мъжете и жените, може би не могат да бъдат прилагани за абсолютно всеки. Естествено. Да. И е добре да има разбиране от наша страна, примерно към хора, които не са като нас, с нашата ориентация един вид. Но това, че има хора, които не са с твоята ориентация, не значи, че не можеш да научиш нещо от тях за собствената си ориентация. Не, със сигурност. Да. Със сигурност. Дори мога да споделя за мой познат, който с, нали, времето и с разговори между нас, той си призна и осъзна, че всъщност харесва анален секс, който не е на приятелката му, а е към него. И това го задоволява божествено и на него супер много му харесва. Това не значи, че е гей, не значи, че е бисексуален, не значи по никакъв начин, че му е променена сексуалната ориентация. Но неговата сексуалност се превърна в нещо много по-богато от преди, защото той по
плакал, призна за някакви неща, които се оказаха, че са, нали, доста по-различни. И в момента той се чувства комфортно, че може да прави анален секс с приятелката си, който няма сексуален акт към неговата приятелка, а по-скоро към него. Това го задоволява. Задоволява дори и нея. Дори неговата приятелка се радва на това, защото е нещо, о, пипреливо, интересно се случва нещо. Нещо, което един хетеро мъж обикновено не би експериментирал с нещо такова. Да, със сигурност аз не бих. Да, може би не е за тебе и нямам проблем. Но това не значи, че... Не, просто ми е много такова... Не е нужно да си отбранителен за тези неща. Когато нещо не е за тебе, просто не е за тебе. И това е окей. Но може пък нещо друго да е за тебе, за което си казвал никакъв шанс абсурд. Нещо, което може да е декоративно гей насочено, но всъщност то става за всички. Ако правиш секс с жена, какъвто и да е този секс, дори тя да те чука в гъза, това не значи, че си гей и не значи, че си по-малко мъж. И никой няма да смята нещо по-малко за тебе. А ако смята нещо по-малко за тебе, означава, че той има проблем със себе си. Аз така и не разбрах, между другото, какво е, да си гей, какво е да си... В смисъл, разбрах като цяло концепцията на това, което казваш, но все още... Но все още за мен или си гей, или не си гей. Имам предвид, ако примерно... А за мен вече не е така. За мен някак си... Аз много се радвам за тебе. Радвам се, че научи нещо и започна да осъзнаваш някакви неща, за които не си си мислил до сега. Факт. Факт, абсолютно. И аз се радвам, че проведохме този... Че, и все още го провеждам. Не, смисъл, разбираш ли факта, че примерно един мъж... Примерно факта, че един мъж, примерно, харесва анален секс и иска да прави анален секс. Лично за мен това означава, че този човек, нали, е гей, но, нали, от това, което каза, той един вид, просто неговата сексуалност е по-различна в случая. Неговата, той точно така, не... Не, аз се радвам! Не, аз го разбирам това, че, в смисъл, чисто теоретически го разбирам, но просто съзнанието ми... Отново стигаме до момента, просто заради това, че то не е за теб, не значи, че е грешно. Да, да, не, аз не казвам, че е грешно, аз не съм казал абсолютно нищо, аз уважавам хората като цяло. И... Така, и пак си има момента, в който има хора, които са привлечени от колите си, има хора, които са привлечени към Айфеловото кола, което за мен е странно, но ако това те задоволява и ти се чувстваш супер, отиви да се търкаш в Айфеловото кола, на мен не ми пречиш. Супер, готино. Да, има една жена, където се ожени за някакъв мост и е била взела камък от този мост и тя прави секс с моста. Да, смисъл, секс е, нали, малко образно казвам. Гледал съм го това. Но, за мен е много странно, но в същото време, браво, че си намерила мост, колко се радвам, че си щастлива. Колко ми е готино за тебе, че, нали, това е супер. Окей, нали, на моста, нали, той е неодушевен предмет, но да кажем, когато става дума за одушевен предмет, като, нали, човек или животно или дете, нали, тогава е малко по-сложно. Всичко трябва да е позволено за всички, освен ако става дума за, нали, човек под определена възраст, която мисля, че в България е 14 или 16. 14 малолетие, но примерно 16 вече с съгласие, с не знам си какво си. Над 14, ако има съгласие, май не е незаконно или нещо такова. Да, да кажем, че под 18 е деликатна зоната, но да кажем, всички хора, които са над 18 и искат да правят секс и е съвместно желанието, могат да правят каквото си искат. Стига да не вреди на другите. Ами, как секса с приятелката ти ще навреди на него, например? Той, ако е в другата стая, може да е травмиран от звуците, които чува, но... Не виждам как някой може да го интересува ти какво правиш в спалнята с приятелката си. Не, имах предвид, когато всичко е с общо съгласие. Това имам предвид. Ако има общо съгласие, хората трябва да правят какво си искат. Секс е нещо готино. Ех, нека хората го правят. Безпомно. Мисля, че никой не може да каже, ох, съжалявам, че съм на 90 години и правих толкова много секс. Изгубих си времето. Да, нека хората да се забавляват и да се чувстват комфортно и да няма притеснението и задръжките, че ох, това сега как ще се възприеме от партньора ми. Партньорът ти може да е много вдъхновен от прямотата и разкриването. Обикновено това е опита, който аз съм имал с моите партньори и с мои приятели, когато споделят за, нали, техни разкривания и когато се опитват да експериментират с нещо. Да, може да се получи, може и да не се получи. Може да за тебе, може и да не за тебе. Както ти казах, нали, по-рано, че ти може да правиш секс с мъж и да ти хареса и пак да не си гей и да не си ЛГБТ човек някъде на спектъра.
ти си човек, който просто си експериментира и си дял, да, окей, не е за мене. И това няма нищо лошо. И според мен, дори да се случи, никой не може да те съди, защото ти си правил нещо, което първо е било съвместно, имало е позволение от двете страни, било е съзнато и най-вероятно ти е било хубаво. Ако не ти е било хубаво, ставаш и си тръгваш. Нали, горе, нали, това е философията на всичко, че този подкаст не ми харесва, ставам и си тръгвам. Няма какво се обяснявам за нищо. Ако ми е приятно, ще остана. Ако не ми е приятно, еми чао, мога да те блокирам много лесно. Същото е за абсолютно всеки един аспект в живота на хората и просто трябва да се проявява малко повече толерантност, не само към лъгбата обществото, ами към всякакви неща, които това, не че не са за нас, не значи, че не са за никой. Съгласен съм, абсолютно съм съгласен с теб. Дори и ние получаваме от време на време, нали, някакви негативни коментари, просто защото... Постоянно, просто защото, примерно, хората не разбират някои неща, които ние правим. В случай дори ние получаваме негативни коментари. Какво става, примерно, за човек, който е с... Мигли по лицето, да, и разказва смешки в интернет. Да. Всичко е рози и щастие. Какво мечташ? Всички мечти, които съм искал, са се сбъднали, защото ги приемам за цели. Аз обичам, примерно, ако искам да спечеля Оскар, какво трябва да направя? Трябва да направя всичките милиарди стъпки, за да стигнеш до там. И най-вероятно ще го взема. Нали, може да е малко така амбициозна мечта и цел, но не е невъзможно. Абсолютно. Мария Бакалова беше толкова близо. Да. А е просто българката панарка от някъде си. Е стигнала до нещо толкова страхотно, толкова се радвах за нея. Но, на въпроса. Мисля, че нямам конкретни мечти. Имам по-скоро цели, които голяма част от тях се сбъднаха. Супер. За всяка част от кариерата ми е имало някакъв майлстон, който съм искал да постигна. В YouTube света беше важно да имам 100 000 абоната. Имам. Изпратиха ми тъпата плочка. Исках да имам видео с 1 милион гледания. Имам. Имам видео с 3. Исках да направя фен среща. Правил съм 30 до момента. Исках да направя своя компания, която да е не мърч с тениска и нещо. Исках да създам компания, която да правя продукти, които да се радвам за тях. Направих. Да, трудно е, но се случва. Ако искам, ще го направя. И мисля, че нямам някакви конкретни мечти. А добре, каква е разликата за теб между мечта и цел? Какви са стъпките? Мисля, че мечта е, когато не сложиш крайен срок. Точно така. Това е, точно така го виждам и аз. Това исках да чуя просто. Дори крайният срок да е в рамките на 100 години трябва еди какво си. Да. И дори да сложиш крайен срок, който да не съществува във времето, а да гониш някакви цели, когато стане, трябва да минаваш стъпка по стъпка напред. Ако човек може да визуализира всичките неща, които трябва да мине през тях, за да може неговата мечта да се случи, тогава е цел. Защото аз имам мечта да се превърна в пони. Добре, ако не правя нищо по въпроса, най-вероятно ще е мечта. А иначе мога да разработвам научни ДНК, модификации и така нататък. И след 100 000 години науката да е такава, че да мога да се превърна в пони и вече ще е цел. Колкото и нелепа да е тази цел, може някои хора да искат и се чувстват тяхната не само полова идентичност, а и видова идентичност, може някой да иска да е по-нисък. Не сме тук да си. За мен обаче ти си щастлив човек. И за мен. Защото си успял да постигнеш някакви неща, които са ти били при сърце. В същото време си доста открит със себе си, което също дава доста голяма свобода на духа ти, така да кажем, на съществуването ти. Има много хора, които не са чак толкова открити, пазят всички тези неща в себе си и това избива по някакъв друг начин. И пак очакват да ги разберат. А той излиза и казва. Да. Може би съм се научил от много години, ако искам нещо да съществува, аз ще го направя. Няма да чакам някой друг да го направи. Мисля, поради същата лойка направих и бранда ми за козметика, че някога си представях, че някой ще свърже по имейл с мен. Здравей, ние сме от Гарние. Искаме да ти предложим да ти направим колекция с твоето име. Този имейл не дойде. Да. Аз си го написах сам на себе си и си казах, добре, правиме шпръст, правиме това, правиме всичко и всичките продукти аз имам, аз поемам отговорност. И беше много готино. В смисъл, беше някакво такова... И това е най-якото чувство да
да направиш нещо свое. Да, и мисля, че с много неща, може би всички неща, ако искам нещо да съществува, аз ще го направя. Или аз ще съм инициативата. Mm-hmm. Защото когато аз бях на, да кажем, 16, нямаше гей персонажи по телевизията, нямаше гей хора, имаше Азис и Евгений Минчев и хората ги мразиха. И аз отрастах с идеята, че аз съм в общество, което хората ще ме мразят. Mm-hmm. И на 16 години да си в това общество, в което където и да отидеш, хората ще те мразят, защото си гей. И хората ще те бият, и хората ще те обиждат, mm-hmm. и хората, нали, ще имат негативни мисли към тебе. Исках аз да съм човека, който показва на 16 годишните деца, на гей момчетата, примерно, или на който иде от ЛГБТ семейството, да си каже: о, вау, ето вижди, той разказва смешки, чувства се комфортно в кожата си, той е гей, очевидно прави това нещо 10 години, очевидно се забавлява, има приятели, има негов бранд, който прави глупости и прави какво си иска и очевидно не е умрял на улицата превид. Ето това нещо ми липсваше, когато бях на 16, mm-hmm. и го създадох. Исках mm-hmm. да съм това и честно казано, когато отида на София Прайд и видя хората, които са били вдъхновени от нещо, което аз съм направил, казал или съм ги накарал да се чувстват, е нещо, което... Вау, нали? Даже не можеш да повярваш, че хората те възприемат. Най-вероятно еквивалента при вас е хората, които никога не са спортували, си казали: ей, те двамата ги гледах и ми се сториха готини, гледах им канала и започнах да спортувам, много ми е готино, браво на тях, много им се кефи. Човек, аз те първа, ние те първа с него започваме да го изпитвам. Аз онзи ден бях на едно парти, тук в Интерекспо. Човек, всеки втори човек ме вика, поздравяваме, говори ми някакви неща и аз бях в шок, буквално. Аз въобще, примерно, не се възприемам за някаква звезда или нещо такова, че хората трябва по някакъв начин да ме спират и да ми говорят някакви такива неща. И в момента, получавайки го цялото това внимание, наистина е уникално. Брутално е. Но реално, когато и двамата сте променили живота на много хора. Mm-hmm. Но дори на един човек сте променили живота. То това, само това като е замислиш. Божествено, mm-hmm. когато някой се вдъхнови от тебе. Да, да. Особено когато аз чуя някой да цитирам някое мое видео, защото го е разсмяло, примерно. Аз не помня, моята памет е отвратителна. Затова казвам истината ми. И когато някой цитира моя видео, аз не знам за кое видео става дума, но ми е готино, че са го запомнили. И когато някой ми каже: еми да, защото каза еди какво си в следващото видео, mm-hmm. и аз казах на родителите ми, че съм гей, например. И аз как реагираха те? Аз винаги съм притеснен, защото очаквам, че някой би реагирал негативно. И така казах: еми ние предполагахме, обаче се радваме с дебите, подкрепяме някакво. Започвам вътрешно да ребе. Еми то си така. Защото знаеш какво му е на него реално. Защото е видял синекосия влогър в YouTube и си е казал: а, щом той може, значи аз мога. И някакво, това ми е много готино. Защото аз нямах това. И аз трябваше да мина през неотъпкана пътека в моя живот, вместо да видя модел, който... Този го е направил, неговите приятели са го направили по този начин. Значи ако аз го направя по същия начин, може да имам същия успех. Обаче, накараме да се замисля, тъй като ти каза, че нали, не си получавал един вид одобрението от околните около теб, нали, като си бил малък. И прави... Не съм казал това. Не са те разбирали, да кажем. Да, определено ме разбираха, но аз mm-hmm. не търсех одобрение и аз не съм получавал неодобрение. Аз странях, те страняха от мен. Mm-hmm. Имаше взаимно разбиране и мир, че mm-hmm. аз ще съм тук, вие ще сте там. Това е окей. Okay. Mm-hmm. Мисля, че турмоза в училище беше заради това, че не заради това, че бях женствено дете или по-различно, аз просто бях извънземно. Mm-hmm. И те не ме разбираха много и аз, ако дори някой да се опитвал да ме турмози, аз не съм го приемал като турмоз, аз съм го разбирал като: защо проявява това дете агресия към мен? В смисъл, всичко наред вкъщи. В смисъл, дори като 6 годишно дете съм го приемал, че какво не е наред при тебе? Как да ти помогна? Ага, ти със съчувствие дори си реагирал на подобни неща. Това наистина доста... Но имах много бедни социални умения и не можех да отида при този човек и да го питам: всичко наред ли е? В смисъл, защо са тези неща сега? Че изразните средства са били пречката. Мисля, сега на 31 години, мисля, че доста по-добре комуникирам с хората, но да кажем, когато съм бил на 5 до 20, най-вероятно не съм имал капацитета да мога да комуникирам с хората. Мисълта ми е, че не съм получавал неодобрение, по-скоро беше взаимно разбиране, че ще страним. Ясно, добре.
А след това, нали, като вече направи тази YouTube кариера и хората започнаха един вид, както ти каза, да те виждат и да ти ги споделят тези неща, това някак си не те ли направи по-щастлив един вид, че си разбран от другите? Че най-накрая другите те разбират по някакъв начин за това, което си. Определено ми беше по-комфортно това, че не се чувствах единствения, който се чувства по този начин. Mm-hmm. Харесва ми това, че много други хора са били на моето дередже. Mm-hmm. Това ми харесваше, не се чувствах сам. Mm-hmm. Оттам нататък, че има някакво разбиране, е супер. Когато идва разбиране от хора, които не са в моята ситуация, е божествено. Но да, определено, като се разкриваш, винаги има опцията да бъдеш наранен, обиден и съден. Mm-hmm. Но също има и опцията някой да каже: о, вау, при мен е абсолютно същото. И дай да обсъдим това нещо и да видим двама души мислят по-добре от един. Особено от един изплашен. И да, определено на година. Mm-hmm. Okay. Защо си некоса? Добре. Първо харесвам синьото. Аз харесвам синя кола. Mm-hmm. Синьо. Аз обичам синьото. Синята коса се появи след един много лош ден, който имах. Едно лято бях решил да се бодисам в русо, защото исках да си направя фотосесия за Инстаграм, разбира се. Как се бодисам в русо и съм с сребърно-бяла коса. Исках да е ангелска фотосесия. Ще прикачим снимки тук. След тази фотосесия бях поканен от... Окей, супер, колко ми хрест така. Аз работя с HBO от много време и HBO ме поканиха на едно изложение, което трябваше да присъствам и трябваше да промотираме техен сериал. И първия ден аз отивам, изпокарвам се с гаджето си, защото той трябваше да дойде с мене. Той имаше негови си емоционални проблеми, които манифестираха в това, че аз закъснявам и нямам време. И затворих телефона и отидох сам. Защото аз предпочитам да отрежа гаджето си, но да си свърша ангажимента. Чиста алфа. Да. Ти си алфата във връзката, нали? Нека да не започваме с няма, алфа, няма, бета, гама и сигма. Няма, няма, че да го казвам. Аз съм епсилон. Такива разговори не се получават, да. Не, просто кринжвам, като някой каже алфа. Защото обикновено, който мъж каже: о, аз съм алфа, аз не го виждам като алфа вече. Аз го виждам като пишлеме, където: о, добре, мили. Кремена, отиди да си пледеш. Да, отивам на това въпросно изложение и аз очаквам, че понеже там ще направим нещо като фен среща, дойдоха 10 човека. В смисъл, обикновено моите фен срещи има няколко стотин, дойдоха 10. И те бяха много мили, любезни, мисля, че си прекарах добре, но аз бях ужасен вътрешно, че се излагам пред HBO. И някакво: о, господи, добре, сега трябва да сменим стратегията. Как да го правим, как да го правим. Решавам, че: о, аз имах един тонер за коса, който заради русото, то се окислява и става жълто и е грозно. Нека да използвам тонера, ще бодисам косата и това ще бъде голям скандал. И тъй като промотирахме сериал, който имаше много жълти и сини елементи в него, мисля, че промотирахме Watchmen, който не съм сигурен какво стана с този сериал, защото беше безбожно глупав. Но промотирахме го и го харесвахме. И сега ще бъдисам косата в синьо. Бъдисах си в косата синьо и беше някакво: о, вау, това ми харесва, това много ми добавя. И вече втора, трета година, четвърта, трета година съм с синьо косата, много ми харесва. Чудесно, защото наистина... Всичко е история в моя живот, съжалявам, че съм толкова подробен. Затова си густо, за да разкажеш именно това нещо. Все пак, между другото, освен чисто сексуалната ориентация и така нататък тези теми, всъщност ти като личност си доста интересен. Абсолютно. Нещата, които си постигнал, няма значение дали си гей, хетеро и така нататък. Наистина може да научиш много тях. О, много мило. Не е мило, това е истината. Според мен е мило, защото хора, които отново не са се сблъсквали с човек като мен или хора, много хора от ЛГБТ обществото, е мило някой хетеро мъж да каже нещо такова за гей човек. Mm-hmm. Независимо, че това би трябвало да е, нали, нормалното, да бер минимум, но не знам, мило е, приемам го като комплимент и радвам се, благодаря. Как? Не, реално ние със сборката отново, нали, най-вероятно ще ни гледат хора, които са с друга ориентация от нашата. Ние не осъждаме хората според това, което
чувстват към другите хора, един вид сексуално и така нататък. Ние от много давна си знаехме, че ти си стойностен човек с нещата, които правиш. И нещата, които си изградил и това, примерно, дали... По какъв начин сте разбрали, че аз съм стойностен човек? Ами... Какви били индикациите, защото ми е интересно. Ами, защото знаем ние какво правим, за да правим някакви неща, примерно свързани с YouTube, и ние осъзнаваме, че нещата, които ти си направил, са много по-големи от нашите. И осъзнаваме, щом при нас е трудно, осъзнаваме при теб какво е. Да, стъпките, когато вече минеш по някакъв път, който вече някой друг преди теб е оттъпкал, защото ти си оттъпкал дори нашия път в YouTube обществото, разбираш колко трудно и вече разбираш как един клип наистина се снима 7, 12, 16 часа. И какви качества си искат в крайна сметка, за да бъдеш постоянен и да, толкова последователен, нали? И най-вече топките после, когато видеото не се приеме добре, да, точно, топките да направиш следващото видео. А, така, точно така. И да публикуваш и да си някакво, аз ще правя каквото правя. Точно така. Защото VBOX беше едно време, в което нямаше много хора, които правят това. И беше време, в което хората нямаха филтър за нещата, които казват. И нямаше тези инструменти за това, че базикаш ли се с мен, просто ме обиждаш или това наистина е заплаха за живота ми. Защото имаше време, в което получавах отвратителни заплахи за живота ми. Мисля, че имаше момент, първата година получавах по 300 съобщения на ден само с заплахи за живота ми. А това е подсъдимо, бичове. Обаче... Най-вероятно и ти ще се съгласиш с това, че нали, цялото гей общество и така нататък в момента се радва на по-голямо разбиране. В смисъл, с всяка една изминала година това нещо се подобрява като цяло към вас. Аз съм толкова щастлив заради това, че наистина виждам прогрес. Mm-hmm. Може би го виждам по повърхностен начин, защото аз съдя най-вече от... Като отида на София Прайд, нали, нашия гей парад, първият път, когато отидох, беше преди 5-6 години някъде. И имаше нещо от сорта на 1000 човека. Последния гей парад имаше 10 000. Това е само за няколко години. Първият гей парад е бил, мисля, че 2008 година. Отишли са 50 човека и след това са ги пребили. 10 години по-късно има, да кажем, няколко хиляди човека, които се радват и няма инциденти. И последното събитие има 10 000 човека, независимо, че беше абсолютен пек. Половин час след това се изваля пороен дъжд. Хората пак дойдоха и пак се радваха. Аз бях много впечатлен. Да, има конфликти, да, има много път за извиняване. Определено много трябва да се говори и да искат хората да чуят. Но определено виждам прогрес в правилната посока. Да. И ти си част от този прогрес. Ти си част от процеса на това нещо. Защото реално през моята призма си го поглеждам. Реално моята цел е да направя така, че да в българското общество хората да разбират по-добре храната, да изграждат по-добра връзка с нея и да са по-здрави. Искам това нещо. Да, ако искаш да се тъпчеш с боклуци, трябва да знаеш защо, как и какво се случва. Нали, имай умишлени решения за това, което правиш. Да, а не ми обяснявай как всъщност имаш шедър кока, лош ген и така нататък. Защото 120 кг при 5 години. 120 кг. И видимо, мога да смятам, че и твоята мисия е именно това, дълбоко в теб, вътре в коренето, да разкриеш същността си, да я покажеш и да те разберат. И ти си част от този процес, за което е достойно за уважението. Достойно и най-вече да хората, които се чувстват като учебници, емоционални и социални учебници, да разберат, че не са сами. И ако искаш да си учебник, е окей, но ако не искаш да си учебник, има опция, има хора, има общество за теб. Ще има един човек в България, който ще е на твоето държе и ще иска да комуникира с теб. А не един. Обикновено никога не е един. Никога не е един. Абсолютно. Има толкова много хора, които биха търсили контакт с какъвто и да е човек. И това е готиното. Но ако не се разкриеш и не отвориш нещо от себе си, то няма да дойде. Няма как някой да ти чука на вратата и да каже: "Хей, хайде да сме приятели, защото аз си търся учебник." Да, да. Така. Диди, изключително много ти благодаря, че прие поканата. Аз благодаря, че изтърпяхте глупостите, които говорех. Не, заради това, че съм подробен и прекъсвам. Ти беше перфектният гост, реално. Аз дори в интерес наистина да се чудя дали не би могъл да бъде и водещ за малко. На Лейс Найт. Специално за теб. Защото би било интересно да
го покарим да бъде тук, заедно с... С Стан. С Стан би било интересен и общ подкаст да направим. Аз предвиждам конфликти. Предвиждам неща, които... Сигурно ще има конфликт, да. Но нали в, по принцип в такива разговори се ражда истината. Така е, да. Крайна сметка. Аз смятам, че стана изключително разбран човек. Той не е усъкътен от гледна точка на това да... Ние сме снимали заедно. Аз, естествено, с всичките си 5 милиарда клипа снимал съм. И беше много съвсем професионално се отнесе към видеото. И аз имам особено уважение към него. Както и с Никола. Да, те са пичове и двамата като цяло. Абсолютно пичове са. И това, че примерно нали, ние помагаме нали, на хора, които са с нашата ориентация, примерно да подобряват своите отношения с жените, това е съвсем различно нещо. Някак си наистина може да разглеждаме динамиката между хората от няколко страни. Не е просто една динамика мъж и жена, явно има доста неща, с които все още не сме запознати. Какъв разговор е от това? Да, то е. Имаме един много къс въпрос към него, който сега с Михрум. От Ян съм чувал, че на геовете има много по-лесно в тези първи срещи, в тези бързи взаимоотношения. Истина ли е това? Да, 100 000 процента. Сега хората ще си кажа, че съм гей. Ема, ти си най-лошо. Едно момче, което работеше заедно с мен в офиса, ми го сподели това нещо. Защо толкова лесно се получават взаимоотношенията при вас и толкова трудно мъж да бъдеш? Защото е мъжка работа. Искаме си ръцете и това е. Няма женските пути. няма да си легнам на първа среща, защото после ще си легнам на десетата среща. Еми така е в крайна сметка. Май пак сме се изгубили някъде. Това беше абсолютен крин. Трябва да направя компилация от кринч нещата, които правиш и казваш в този подкаст. Ще направя такава компилация за моя канал. Елате, абонирайте се. Нека да обясня защо е... Добре, това също не е бързите лесни отговори. Но, добре, ще се опитам систематизирано. Нашия социален конструкт е такъв, че геобществото от всичките ЛГБТ общности обикновено хората са негативно настроени към него. Следователно, голяма част от всички лъгбата неща, които са се правили последните, да кажем, 1000 години, са били шушо-мушо тайно. Нали, в България, например, от кога знаем, че геовете съществуват горе-долу от 90-та година насам, защото преди това, ако някой се оказва, че е гей, изчезва и никой не знае къде е. Нали, по-скоро е бил убиван най-вероятно. Не знам комунизма как точно е работил за тези неща. Следователно, каквото и да правиш с съседа, трябва да е много тайно, никой да не разбира и умираш от срам всеки един момент. Следователно, как си намираш гадже и как правиш секс с мъж, когато това нещо в клюкарските години на България е било... Не се прави. И ако някой разбере, в смисъл, бягай бързо. Следователно, в Америка, например, са развили социален конструкт, който е бил свързан с едни бандани, с едни такива кърпи... Бандана. Да, бандана съм. Да. Така, има различни цветове и различните цветове значат нещо конкретно. И в зависимост от това, кой заден джоб си слагаш банданата, това значи точно какво търсиш, как го искаш, защо го искаш и е трябвало да си организиран, защото ако някой просто те види на улицата, мъж, който носи бандана. Обаче в геобществото трябва да знаеш, трябва да има някаква вътрешна организация. Също и в Америка много често хората, които искат да практикуват анонимен секс, седат по туалетните на публични места и с почупване на крака до съседната кабинка. Ако другия почука обратно с крак, значи нещо ще правим май. А не просто някой си намества крака. В България не съм сигурен дали е имало идеологията и стратегията с банданите и с почукването на крак. Но определено съм чувал в тези по-малките общества как първият път, който човек е правил секс, е било със съседа. Съседа, жена му за 15 минути е отишла до пощата, той е отишъл там, правили са секс за 10... Какъв секс? Не знам какъв секс е правили, но са правили някакъв секс. С 300 мъки това нещо се е случило и това е продължило, да кажем, 10 години, защото никой не си е представил, че може да има повече от един партньор. Защото няма как в селото ти да го намериш. Мисля, имаш един, това е. И
И ти си длъжен да го използваш в случая. И си длъжен да го използваш и си длъжен да се съобразиш с това, че трябва да има много военна стратегическа... стратегия, стратегическа... Вече говоря страхотно. Много такава дисциплинирана остра стратегия за това кое как се случва и по какъв начин. Следователно, идва ерата, златната ера на социалните мрежи, където можеш да си изтеглиш приложение на телефона и това приложение с същия менталитет се използва и от гейовете в днешно време. Следователно, да кажем, имаш Tinder и като отвориш профила на някой, ти много добре знаеш първо дали го харесваш визуално или не и второ, той каква роля е? Той какво харесва, как го иска, кога го иска, кога е свободен, по какъв начин го иска и как могат да се случат нещата. Буквално, секса за една вечер при гейовете, буквално може да бъде уреден в няколко минути и с 10 реда разговор. Защото ние сме поставени в ситуация, в която трябва да сме организирани. Да, естествено, някои хора не са толкова лесни и не са толкова гъвкави. Аз, например, не съм. Но аз предпочитам малко по-задълбочени и дългосрочни отношения. Но това също има гейове, които го търсят. Единственият проблем на гей обществото в България е, че ние сме една шепа народ. Или поне една шепа народ си признава и осъзнава всичко това нещо. В чужбина е доста по-развито и доста по-лесно. Но да, трябва да сме организирани и заради това толкова бързо се случва. Просто един вид от преди самата... Както го нарече, той е социален конструкт. Да, да. Хареса ми, ще го взема това. Открадни го от мен. Ще го открадна, разбира се, аз тук напоследък само крада някакви работи. Къде е упражнение? Ще цитираме къде... Цветелина Янева, влез в мен да крадеш. Благодаря ти. Благодаря ти, Дани. Дани, извинявам се. Не си прави. Благодаря ти за този страхотен разговор. На мен ми беше много приятно. Радвам се, че успяхме да обсъдим неща, които не очаквах, че ще обсъждаме. Но мисля, че всички ние и тримата научихме неща един за друг. Да, да. Абсолютно, със сигурност. И ще се радвам. Трябва ли беше. Да имаме възможност много. Не, как ти изпука ръката? Не, твоята изпука. Не е вярно. Твоята изпука. Не е вярно, моята ръка. Момчета, пика ми се, моля ви. Скарайте се след малко, моля. Добре, аз благодаря на всички. Надявам се, че не съм бил досаден много. Не, със сигурност. И ви оставям вие да си завършите видеото. Ами, това е, това беше от най-добрия подкаст, хора. Имаме Patreon. Сега ще след малко ще направим и такова реклама да я вкараме някъде там. Това беше от този подкаст, хора. Ще намерите всички контакти на Диди отдолу, социалните му мрежи. Имаме Patreon, може да отидете да ни последвате там, ако желаете да ни подкрепите. Също така предлагаме треньорски услуги в Strong and Shredded, strongandshredded.bg. Записвате си предварителен час там с нас, в който определяме вашите цели, времето за което ще ги постигнем, след което започваме работа с вас. И какво още беше? Не стига толкова, стига толкова, не ги изморявай толкова хората, просто весело. Това беше, хора, ще се видим съвсем скоро. Чао! Чао, чао!